Едното ти око е абсолютно 100% незрящо, да. А другото на 10% виждам. Точно така. Което значи, ти на практика виждаш силуети. Една кофа вода, като я хвърлиш по асфалта, тя запълва дупките в момента, които са на асфалта. Това е информацията, която е нужна за, на теб в момента, когато ти си готов. Но утре дупките са други. Ти можеш да лекуваш? Мога. Няма как да не засегнем тази тема. Да, не би трябва, човек, не трябва да виждам изобщо. Точно. Да. Значи ние можем сме на хиляди километри по телефона да си говорим. Тази информация, в случая вибрация, влиза през твоя слух. И аз ти влияя на теб, както и ти на мен. Защо ти е нужно да знаеш какво има в теб? Защото ти, когато се свържеш с него, ти охраниш това нещо. Така ти му даваш му енергия, даваш му сила. Така е. Значи не от днеска, от сега. Значи ти във всяка на секунда си новия Любо. То буквално е така. И ти не трябва да създаваш обвинения в теб, да създаваш такъв тип емоции, които носят ниска вибрация в твоето тяло. Всеки един човек е индивидуално. Аз не мога да ти кажа типа какво е за теб щастие. Нали, щастието е много такава обща форма. А основната мисия на всяко на човешко същество тук на тази земя е да бъдем щастливи, да бъдем във високата вибрация, в любовта. Така е. Отпусни още. Отпусни. Това, което ти правя аз в момента, прави го ти. Как искаш да стоиш във висока вибрация, за която ти говориш, като обичаш да ядеш суджук и да пиеш бира? В смисъл, това е много ниска вибрация. Защото ти говориш да поддържаме високата. Е материя. Ти можеш да я направиш заряд на нея, както искаш. Аз съм глуха с едното ухо. Сега? Да. С кое? С дясното. А ти не виждаш с едното око. Да. Вие се събрали, който си кърал сакът. Да. Абсолютно, бе, Любо! Не чул, не видял. Здравейте, скъпи приятели на Без граници! Започваме поредния, според моите усещания, много интересен епизод. Само за начало да кажа, че тук при мен са едни хора, които поначало не са духовни, така да го кажем. Поначало са започнали с един нормален старт, както всички ние, с успешни кариери и всичко останало, докато в един момент не се случва точно обратното и се отключват неща при тях, които буквално променят хода на събитията в живота им. Говорим за наистина много духовни неща тук, но преди да започнем да говорим с тях по същество, с Любо няма как просто да не направим това, което всеки път прави, може би и той най-добре. Аз само ще спомена, че имаме едни нови приятели, които се включиха с помощ към подкаста ни и искат да ни подкрепят. Това са Инка и Силвана. Знаете, вече снимахме с тях 2 епизода и тъй като те са от хората, които станаха наистина много добри наши приятели в времето, решиха и пожелаха да участват. Да. Инка и Силвана, може да разгледате техния сайт. Те работят с универсалната енергия и показват чрез практики как да отпушите запушените си чакри или да ви покажат къде има прилепвания от някакви роднини, които са си отишли преди нас и така и така нататък и се опитват да живеят чрез тях. И чрез практики може да научите как да се освобождавате и да прочистате енергията си. Ето тук може да видите техните книги или пък да посетите техни семинари. Може да видите в социалните им мрежи кога и къде. А пък, Любо, давай сега ти, че много се раздрънках. Абонирайте се за нашите социални мрежи с камбанката, защото това е единствения начин, по който YouTube ще ви препоръчва нашите видеа и ще ви дава известия, когато сме качили ново видео. И аз не мога да сте такива като, дали се качили? Не, ако натиснете камбанката, веднага ви изписва известие. Ние качваме видео, тях им па пиу! Без граници качаха епизод. Ти спря да тормозиш павката. Ами да. Добре. Сега човека си има друга работа, не искам да го натягам. Да, хората понякога път много се интересуват от тия моменти. Както и да е. Добре, айде, напишете в общността. Напишете в общността какво искате да накараме папката да направи следващия път, че го напиша, направим каквото вие поискате. Както искате си разгърнете вашето въображение, каквото си пожелаете, това ще направи павката. Павка, обичаме те. Как да напишат в общността, при положение, че този епизод ще се излъчи сега? И не, те ще напишат в общността на следващия епизоди. Този епизод ще го оставим павката да си върши неговата работа. Да знаеш за по-нататък. Точно така. Станете член на канала, защото... Станете член на канала, защото...
Янсин, Уинан, Унсун, Ан. Или иначе казвам, ще видите всички видеа по-рано. Ще имате ексклузивен достъп до всичко, което се случва зад кулисите. А рубриките, знаете ли, вече е само за членове на канала. Освен всичко, по рубриката споделено се снима веднъж на 2 месеца на живо само с членове на канала. Така че не изпускайте всичко това и станете член на канала сега. И защото качваме реалити, и защото едно от реалитите, които ще качим, ще видите нещо уникално, което ми се случи заради Венко и Невена. Може би забелязвате, аз съм с нови очила. Те са ми подарък от Венко и Невена. Също така имам подарък леща за далтонизъм, с която виждам цветовете. Така че отидете... Но не аурите. Не аурите. Да, нормалните... Тук трябва да подчертаем. Нормалните цветове, такива, които ги виждате вие. Така че отидете, станете член на канала и вижте реакции от слагането на лещата. Вижте и... мен. И така нататък. Нарцис. Моля ви се. И благодарим на Макарон. БГ. На Макарон БГ. Но аз на теб не ти благодаря, защото не ми даде ваучера от Макарон БГ. Значи как да идват хора в твоя подкаст, като ти не им връщаш подаръци, ти моят подарък не го даде. Аз не знам, а аз си мечтая да летя с балон, Любо. Мечтая си. Абсолютен факт е, че не ти го дадох. Така. Давай, зариби ги. Споделено 10 е кода. Много са му големи мечтите. Да, споделено 10 е кода и през нас може с... Но имайте предвид, че няма да ви го дам, аз ще ви дадат Макарон, така че ще пристигне при вас ваучера, така че може да подарите на ваш приятел емоция, като използвате промокод споделено 10 за 10% отстъпка. И да благодарим на Олга и Мишо. Разбира за вечната се. Подкрепа. Олга има нова книга, ето я втора част на... На първата. Чакай. Ами, ето я книгата. Става просто за рода. Любо, не е честно, просто с... Втора част на... На първата. Мели си имате добър монтажист. Добре, нали? Добре се справяме. Имаме една година опит. Добре, да. Много добре се справяме. Добре. И да, благодарим много и Мишо за подкрепата също. И аз мисля, че друго няма, нали? Не забравяйте да посетите концерта на Невена Цонова и Башбен. Тя няма ви го каже, но аз мога но да си позволя да ви го кажа. Но това няма ли да се свърши до тогава? Не. Те първа има още много. Така че не забравяйте да посетите концертите. Долу в описанието ще сложим линкове. Колкото... Дай процент колко? 10-20 отстъпка. А, моля ви се, ами, така ли е, че сега... сайт, нали, с отстъпка, как? А, няма тук. То не е мой сайт. Не е мой сайт. Видят в Eventim, сайт на Eventim, отдолу има линкове, може да се харесате концертите. Уникален, наистина страхотен. Че даже Павса ще ви пусне малко кадри. Кога е концерта? Ами те тъкат, ние сме турне в момента. Аз не знам това, кога ще го излучим. Днеска в кладница ли сте? Кладница. Така че може да видите оставащите дати. И нека да започваме. И да очакват нови дати. И да очакват много нови дати. Да, да, ще организираме нови дати, наистина. От тези, които са съобщени вече, да, абсолютно нови. Аз искам да направим концерт в Бали. Много искам да направим концерт там. За българската общност. Да се разходим до Бали. А що в Бали? Защото ми се ходи в Бали. Какво беше тук по пътя, не видяхте ли ни Бали на полето? В момент си имаше, да. Делта Хил. Имаше. Така че не е по-лошо. Така е. Така да. Е. Как сте? Чудесни. Гладни. Той да ви е сладко, чувствай се като вкъщи. Чакай сега, преди започна да ядат и да ги почваш, от не знам откъде тръгваш да... И питай ги как да, са. Искам да, да, нека да ги питаме след като ги представим. Те са очевидно са добре, защото имам от тях, нали, за което благодарим, че ни приехте в дома си. Първо искам да кажа, че двамата
прекрасни хора пред нас са заедно, без да са, нали, как беше, с една и съща фамилия, без да имате брак. Да, което е, сме официално, но така си останахме. Което е знак от съдбата за мен, да. Нали, това Господ събира първо. Особено след като, както ти казах, бях обещала да не си сменям фамилията. Да, обещанията се спазиха. Еми да, въпреки че никога нищо не се знае, всичко подлежи на промяна в някакъв момент. Нали. Това е Тихомир, това е Биляна. Двамата от сравнително скоро се занимават с, как да кажем, не духовни практики, точно ми с неща, които да са в помощ на хората да осъзнаят за себе си какво могат да направят, без да е нужно някой да им бае или да им врачува, за да могат да се справят с забранената дума в живота си, проблемите в живота си. Да. Така, и интересното, аз ви поразпитах малко, защото няма откъде да вземат тази информация, дори да сте я казвали някъде в видеята, не съм попадала на тази информация, но вие не сте започнали по този начин живота си, т.е. живота ви е срещнал преди 5 години, доколкото разбирам, ти си ресторантьор, човек с богат опит в тая област, да. Предприемач, сериозен човек с реализация в физическия свят, изобщо, нали... Обикновено такъв материален тип хора никой не би повярвал, че ще обърнат палачинката и ще започне нещо друго. Ти също, доколкото разбирам, не си му вярвала в началото. Но, и той си ти е казал, ти ще си ми жена и това е, нали? Няма как да не ги кажа тия неща, защото този човек пред нас, това е, говоря на зрителите, вашия проект се казва Аджар или? Да. Да. Така, Аджар. Подсъзнание и изцеление, така го кръстиш. Точно така. Ти всъщност имаш... нарушено зрение, едното око, хората, които ви гледат, знаят, но хората, които гледат нас, може би не са гледали вас, затова сега ще сплотим екипите. Едното ти око е абсолютно 100% незрящо, да. А другото на 10% вижда. Точно така. Което и... значи, ти на практика виждаш силуети през окото. Да, да, по принцип, по медицински, как се казва... По документи не би трябвало да може да вижда. Аз не виждам смисъл, не мога да ходя по улиците, не мога да съществувам. Би трябвало да ходиш с бял бастунче. Да, но по документи. Но интересно е, че когато той влезе в стаята, ние си помислихме, че възрастният мъж, който да. Беше тук, всъщност е с проблема, защото ти де, аз да. Не, аз знам как изглежда Джан. Аз не си видях един възрастен човек тук и викам, а значи това е как човека. И даже му казах, здравейте. И после разминавам се с него, тук казахме си здрасти, такова. И викам, нали, а къде отиде човека с проблема, защото той, нали, си стоеше тук на столчето, викам, той качи ли се някъде, нали, къде отиде? Тя вика, сега, той влиза във вратата и вика, той е човек, който не вижда. Той си хора абсолютно свободен. Не, този човек, който не вижда, този човек, който се разхожда тук съвсем спокойно и си извършва някакви дейности, преди малко кой взе някакви чиники, има кабелче, което е ето толкова тънко на земята и той просто го прескочи. Да. Ти ако имаш 10% зрение, би трябвало да не можеш да забелязваш бяло кабелче на бялата земя. Аз не знам дали е бялоче, но знам, че има кабелче. И тук хората ще кажат, е как знаеш? Хората, обикновения зрител ще пита как знаеш. Откъде на къде? Да, от къде на къде? Още повече, още повече. И това е информация, която фактически ти се дава, на мен ми се дава, смисъл, като ме попиташ нещо, аз го знам, че е така. И точно тези знания, тези умения, които коментирам за тях, като енергия, като сила, която може да лекува, е много трудно да бъде обяснена на обикновения човек. Нали? То обикновено това го свързват с врачки, с лечители, с там разни такива окултни хора. Аз дълго време не можех да приема това, защото съм млад човек, добре изглеждаш, красив мъж. Това е присъщо за бабички, дядо с такива разни. Какво сега? Така е, така. Красивите хора на изчезване. Аз съм на същото мнение. Да. Малко останахме. И това ми беше много трудно да го възприема. Аз като че имам такава сила, такава способност и си така крутувам в един момент, нали, анализирам, обаче докато не се случи това с мен 2010 година, когато загубих зрение. Един петък беше просто нормално. Аз си бях нормално виждаш човек. Нали? Сега пак съм си нормален, виждаш? Не си бил нормално виждаш, а си бил с 10 диоптера. Също не, така по-малко. Си унукъс оглед. Окей, както и да е. И получиха се отлепени ретини на двете очи. А как са? Просто така? Ами да, смисъл, това е медицината казва, нали? Може да е от удар, може да е... някакъв такъв много силна емоция. Аз съм много педантичен. Аз искам всичко да бъде перфектно, ногти да бъдат изрязани, риза, петънце, обувки, да няма всичко абсолютно да бъде перфектно. И голям стрес. Тук, да, и тук в случая аз не крещя, не викам, не псувам, тъя го в мен
И това реално изпуши през... През очите. Да, през очите, но... Сега се опитва да е перфекционист, ама аз го развалих. Ако ме питаш какво е това, това е фактически един шамар за смяната на посока. На посоката на твоя да, път. Точно. Нали, това беше всъщност, което се получи. Аз преди това бях много арогантен, не признавах хората. Едва ли не, мутра. Смисъл, мерцедеси, коли. Ма, лечи си между другото. Имаш такава усанка, имаш такъв вид. На другия край. Мислих да го кажа, ама... Да, прецених, че не е хубаво. Да, обаче видя една снимка с 150 кила, там не прилича на такова. Може да. Там приличаш на Дани Девито. Може да. В висок вариант. И реално това, като се случи после, в един момент, аз... Това буквално се получи за няколко месеца. Тоест, нарушаването на зрението не е станало изведнъж, ами прогресивно, но за няколко месеца се случи това. Ами не, като се отлепят ретините, това е една материя, която до 30-40 дни не бъде ли залепена обратно, тя изсъхва. Да. Не може да бъде възстановена. Разбира. Правиха ми разни манипулации тук, разни специалисти, които се оказаха, че са ме лакали, са ме развалили. Включително и в чужбина е ходил на операции, и... с надеждата, нали, да се възстанови, но неуспешно. И между другото, аз винаги съм знаел, нали, по някакъв такъв вътрешен, че ще виждам. Нали, няма да се загубя зрението. А то всъщност, аз даже доскоро имах мечта, така си го бях поставил като намерение да виждам птичките в дърветата като пеят. Защото, нали, първо трябва да виждаш цвета, трябва да виждаш там, нали, да, най-малката подробност. Сега вече не ми е нужно това нещо. Аз пак ги виждам. Беше много интересно. Той беше казал, аз ще виждам 2024 година. Даже беше казал април месец 2024. И ние бяхме в едно такова много голямо очакване какво ще се случи този април месец 24-та. Истината е, че малко преди това се случиха толкова други, нали, динамични неща, че някакси го пропуснахме този април, но някъде беше точно края на месец април, когато той всъщност каза, аз не искам да виждам. На мен това беше на събитията. Нужно. На мен не ми трябва да виждам. Аз очевидно виждам по друг начин и виждам много повече от всеки невиждащ. Така че за какво ти е? Просто го прие. Не ти ли липса? Не. Не ти липса да виждаш дървото? Ами ако... Такова, което е реално. Малко се изнервя понякога, като трябва да прочете нещо или да направи нещо. Защото... Ами ви сега, ти ако искаш да бъдеш като човек, нали, трябва да избереш едното. И ако да бъдеш пак като човек, ама по друг начин, нали, ние хората всички сме различни. Ти, ако ти кажа, направи на шопска салата, не на двамата, ти знаеш, трябва да сложиш домат и краставица. Ама първо домата ли сложиш, първо краставицата ли, как ще нарежеш на купчета ли, на кръгчета ли, ще обелиш ли. Това са различни начини на... Да. Така че и виждането е по същия начин. На това хората показват една картина, един я вижда лошото, друг вижда доброто. Всеки ще опише по различен начин. Така че виждането е такъв тип момент в нашето човешко съзнание, като всяко друго нещо. След това е малко, да, трудно разбираемо, нали, да... А ти като психолог, който, нали, това практикуваш, освен че се занимаваш с храна и то много добре, както виждаме, как така му повярва на това, което ти казва? В смисъл, той... Ти ми каза, че не му вярваш. Откъде? Не, в началото не му вярвах изобщо. Как смисъл, реши, че... Мислех си, че нещо се шегува, но истината е, че още на първата среща, като излязохме и ние вечеряхме там в един ресторант и аз отивам до туалетната и се връщам. И той ми поглежда, каза, ти си забрави телефона в туалетната. Аз казвам, как така? Аз дори не бях забелязал, отварям чантата, няма ми го чантата, аз съм си го отворила и съм го сложила. Нали? При което той се обърна към сервидьорката и каза, бихте ли отишли в туалетната на едикое си шкафче, нали, телефона. Тоест имаш астрално виждане. Сикам, тук нещо има странно, нали? Не вен, къде ти е астрални работи, какво е? Астрално е отвъд физическото. В смисъл, ти виждаш разположението на едно нещо, без да е нужно да виждаш физически. Ами, той също вижда. Тия звуци, които ги вижда в къщи, това е събитие, което се случва. Той може да го отрази. Но понеже там няма време, и дали е паднал този статив сега или преди два дни, той го вижда, той го отчита. Но не може да му даде измерение. Още малко му трябва да поразне, да може да го дефинира. И да повярваш от това. Ема аз ги виждам, аз ги чувам. Не само аз, и приятелките ми и тя ги чуват тия неща. Еми, значи сте заедно, това е добре. Сега ще изкарат и нас вече тотално. Всички в този подкаст се свършваме. Абсолютно всички хора имат такива способности. Просто трябва да стигнат до... Много е странно. Значи всички хора... Това не е уникално изобщо. Всички хора имаме тая способност, която имам аз. Нали, въпросът е, че някой, как се казва това, талант, нали, има. Но един спортист, да рече, има талант да бяга много бърз. Но той тренира два пъти в годината за някакво състезание. Да.
Един други, който няма талант, той тренира всеки ден и става по-добър от този. Да. Така че това е. Нали, на някой му е дадено. На мен не ми трябва да правя медитация, да правя челни стойки, да се свързвам там с тия енергия. Да, да ми предзатварям. Просто тя съществува тук. Има мога ти я дам, да я насоча, да й кажа какво да прави. Но макив как го обясняваш? Докато на вас ви е нужно малко така да попрочетеш, нали, да научиш математика 1 плюс 1, 2, как става. Да го пише някъде, не, някой да го е казал. Не, аз много неща и много добре знам за какво говориш. Прекрасно. На мен трябва да прочета малко. В момента те питам, за да го обясним на хората, защото... Няма да го разберат. Точ, който е готов, ще го разбере. Да, де, ама който е готов, трябва някак си да стигнем до него. И, има ние се събираме които... по 2-3 часа, говоря на хората, накрая ми задават един тъп въпрос, кое как да направя. Това е същата работа. Нищо, има хора, които са... Това е една кофа вода, като я хвърлиш по асфалта, тя запълва дупките в момента, които са на асфалта. Това е информацията, която е нужна за, на теб в момента, която ти си готов. Но утре дупки са други. Хвърляш кофа вода, пак е една и съща материя, но запълва други дупки. Тук минахме в да обясняваме какво правим, тя се опитва. Няма значение. Да обясни на хората как виждаш, не виждайки. Не, не, защото хората... Не, не съм хората ми интересни. И за да, и да им обясним, няма как сега да излезам с една информация. Ето сега ви сте длъжни да ни повярвате, нали? Аз точно това искам по същия начин да стигна до тях. И по най-възможно обикновения начин да го предоставим на тях, за да може да си обяснят това, което се случва в живота им, защото на тях им се случват неща и не могат да си го обяснят. И се притесняват и се страхуват, ето на него. Сега, падат, това се случва, защото последните години тази енергия, тая, която прави тези пакости в случая, тя се увеличи с хиляди пъти нейното... Вибрацията се качва. Вибрация, точно така. Тази енергия, тя е усилвател на това, което сме. На физическо и на емоционално ниво. Тя е усилвателна. Значи, ако ти си много притеснителен, ако си много такъв тип емоция някаква друга, страхлив, тя усилва още повече. Да. Ако имаш някакъв процес в твоето тяло, тя може да го усили толкова пъти, че да речем боли ме това. Да. Нали, аз казвам процес, не казвам болка. Да. И понеже всяка една информация влиза в мозъка, той я трансформира, мозъка няма обяснение на това нещо адекватно. Какво е? Еде ли се, пие ли се, черно ли е, бяло ли, зелено ли е? И затова се получава, няма отговор. И се получава този страх, паника от това нещо, това е от тая неграмотност, от тая безизходица, която той не може да дефинира. Да. Да, точно така. Затова е нужно, както казвам, нали, съзнанието или висше аз да поеме контрола, на него не му трябва да търси отговор на тези въпроси. Как може хора да разграничат висшия си аз от егото си тук и сега? Как може един обикновен човек да разграничи кое е? Ами всичко абсолютно, което е повече от една секунда е вече мозък. Т.е. егото. Първичната реакция. Интуицията също се част от секундата. Да. Почнеш ли да мислиш вече това колкото си помен, толкова повече филми и сериали създава, толкова по... Така е. Колко се опиташ да го обясниш, по-зле става. Аз затова се радвам, че съм просто. Че... Факт на мен в началото точно е тоя мозък и точно това да се опитам да намеря доказателство, обяснение, нали не ми даваше нали мира. Няма, но... И се го подозирах, че нещо ме лъже, разбира се. Аз все още го подозирам. Да, да, да. О. Не ми пречи. Добре, дошъл в групата, 4 години ме държа. На тръни. Добре. Не се живее добре така. Кажи как стана, преди да продължим към това, как стана ти да почнеш да получаваш тази информация? Изведнъж ли стана или просто в един момент... Или стана постепенно с картини? Какво... Знаеш, после едно, че ме питаш как в двора ти има вода? Те винаги има там водата. Не, ти не е просто било си така. Да правила преди... сонда и си пуснала тая вода да излезе. Да, да, но преди не е било така. Аз ще да те питам, оплаши ли се, какво ти се случи на тебе? Чисто главата загубих ти как това... го прие? Значи аз още от малък знаех, че съм по-различен, по-такъв нестандартен. Къде ще чуя врачка, ходят, нали, приняма, не да ми кажа какво се съложение. От мен е интересно. Нали, усетих, нали, разбрах, че има някакви такива неща, които няма кой да ми го обясни, основно на времето по това, което беше... Темата много табу, тя и сега вече още не е така, но както да е. И аз осъзнах, нали, че случай има такива хора с разни способности, но тук много зависи от самия индивид на какво ниво е. Значи, ако гледа турски сериали, ще я пресъздаде през такъв тип информация. Да, да, да. Ако е на по-високо духовно, в смисъл, ниво на... Израстване. По-учен, по-да, по... по-отворено съзнание, да го наречем. Той ще даде по друг начин информацията. И в един момент... То така си има в теб, нагоре-надолу, си върви, нали, усещаш разни неща, но няма кой ти разкаже за тях. Да ти го обясни? Да. Да. И реално това беше при мен точно обръщането посоката на кораба, загубата на зрението, нали, в мен. Защото в един момент аз от успешен
млад мъж, нали, паднах фалит от всякъде. Така ли? И емоционално, и материално. И доста дълго време седя в парка, плача по цял ден, не знам къде се намирам. Стоял си в парка и си плакал по цял ден. И по пейките, да. Това е, нали си представяш за човек, той се определи себе си като арогантен, като да, несъобразителен. Да. В един момент няма нищо, нали ти... Всичко ти пропада по краката. Е, абсолютно по... да. Целият ти бизнес, хора, всичко. Да бе, да, в смисъл... Пари. Тотал. И в един момент виждам, нали, осъзнавам, че няма кой да ни помогне. Търсех някаква алтернатива, нещо да се изправя и чух за Нурбеков, за неговите такъв курсове. Той точно помага на учителя, нали? Да. И моя позната, която ми каза за тези курсове, реших, записах се там. Нали, скарах първо, второ, трето, четвърто там ниво всички абсолютно. Но там всъщност осъзнах, нали, че по някакъв начин ми забърсаха праха, нали, който е... Си... Получих го и потвърждение, общо, да. За това, да. Което вече знаел. Получих информация за моите способности, но и там разни такива практики се правеха и видях кой съм всъщност. Кой си? Не знам, мен ме интересува. Ти го каза, видях кой съм. Кой видя? Ами видях всъщност, че тези неща, за които говорим в момента, примерно твоите способности да получаваш информация в пространството, да четеш информация, да... Да определяш ти събитията край теб, че това нещо го мога. Нали, ти на тези курсове, част от тях са точно, нали, подобни такива, как се казва, практики имат. Примерно да речем цялата зала, 30-40 човека, ти заставаш на дъската, отпред там, как се казва, на подиума и се обръща с гръб към залата и в същото време, примерно, там водещия, който е, нали, написва едно число на картонче. Аз не го виждам, цялата зала го вижда и почва да си го мисли това число. Да. И след 20-30 секунди водещия ми пита кое число е написано. Само че в това време, когато ми задава въпроса, те карат с единия крак да правиш кръг чрез другия триъгълник. Това е невъзможно. Да. Но мозъкът е ангажиран там. Да. И в същото време да. Съзнанието, то е свързано енергията в залата. Да, така е. И когато ми питат кое число е, тук аз съм взел да правя това, 5. Аз имам въпрос. Са, да погледнем реалистично нещата. Ти водиш, тия сте приятели. Да. Разбрали се кое число се напише и това излиза много готино и ефектно. И какво? И ефектно. Значи ние го пробвахме това нещо на Рилски езера наскоро. С група хора непознати. С група 20 човека, които са от Аджар, нали. И аз съм говоря точно за това нещо. И първата жена, която вървеше, аз си казвам, нали, там името, викам, ще направим на една проба, нали, да видим, че в момента ти мога да се свързваш с тази енергия. Аз издигам ръката и прямо да речем, правя така, 3-4, цялата група назад мисли това число. И с малко питаме, кое число мислиме, казваме? Всички познаха до един. За какво ми да правя? Фокус или какво? На кого да доказвам нещо? Не знам, иллюзия някаква. Когато свърши, когато свърши част от, там, от тези уроци, нали, които бяхме, там водещия, който беше, не знам дали Вадим Шишкин или Гозалата Жибаева, вика сега, да не вземете да пробвате, като следете от залата, да видите как работи тази енергия, да пробваш, нали, с някоя котка, качи се на оградата, слез долу, нали, да е командаш. Да. И това можеш да правиш. Тези неща, които ги има тия по нинджите, това не са случайни неща. Да, така. Ти с концентрация на енергията можеш да... Е сега, ако искам, нали, така смисъл, аз не мога, не съм го развивал, нали. Знам, че може. Каза, че можеш. Мога да обръщаш вещи, съпринос с тая енергия, с тая сила, която я концентрираш тук. Ако тренира обаче, той ще тренира. И да падне от стола. Да, аз съм виждал човек, който се свърза с... Пуска, наживо съм го виждал това нещо, пуска корен през тялото си, пуска енергиен корен в земята. И 8 човека се опитахме да го бутнем и той не помръдна изобщо. Смисъл, той не беше там, той си изпразни погледа, направи просто така. Китайците му казват, и го нямаше. Да, или универсалната енергия. Заземи се. 8 човека е така, го бутаме такова. Така че всичко, което говориш, е истина. Нали, това дали вярваш, дали не вярваш, си твоя работа. Не ми пречи. Както и зрителите. Нали. Значи, той ще дойде, без ти да го търсиш. Той си пусне копчета по някакъв начин, ще дойде точно тук сега. Нали, или както се казва, вратата се отваря преди да си хванал дръжката. Той ще дойде, когато е готов. Що той няма да дойде на концерт, на симфоничен концерт, пък е върл чалгар, примерно там, да, или някаква, да, така музика. Да. Няма как да стане. Така е, да.
Абсолютно. Аз имам въпрос чисто за визуалното ти нещо, защото мен ме интересува това нещо. Защото... Кое е визуалното му нещо? Как вижда? Да, защото аз... как вижда? Аз прямо имам страх, най-големият страх е да не изпадна в тъмнина някъде. Наистина, това е абсолютно така. Не ти, може. И затова имам страх от тъмното, между другото. Но ти си виждал света такъв какъвто е. Момента, в който лявото ти око, дясното, изгасна, тъмнина или светлина е в момента там? Мисля, какво? Ти няма как... Мозъкът ти бяло или тъмно го възпроизвежда? Много пъти съм мислил върху този въпрос. Защо влизам и светвам лампата? Да. Защо пускам чистачки на колата, като аз не виждам? Мозъка знае, че трябва да е светло. Ама окото ти вижда ли? Смисъл... Не вижда бе, човек. Нищо, тъмнина. Пълна тъмнина. Да, няма нищо. Аз в момента знам, че е светло, защото приема знам, че е 4 часа. Да, но е тъмнина в окото ти. Ими да. Какво да е? Не, може да е светло, не знам. А мозъка е едно. Не знам мозъка ти как го възпроизвежда. Той по друг начин вижда. Не, да. Не с тия, че той, това, което вижда е в съвсем по друг начин, как да кажа, като измерение. Нали? Точно така. Аз това се опитвам да ти обясня, че функцията виждане на око, това е възприемане на една информация. Да. Която, примерно сега, ако ти кажа, нали, да затвориш и ти кажа, по носа е бял, трябва ли ти повече информация? Бял, трябва ли ти го обяснявам какво е? Не. Черно. Това не ти е нужда да го виждаш. Да. Ти можеш да лекуваш? Мога. Няма как да не засегнем тази тема. Знам, че сега ще ви спукат. Да. След ама, като го коментираме виж, това. Но... Това лечение, значи в момента, както казах, ти като човешко същество, когато се свържи с едно събитие, ти приемаш неговата вибрация. Да. Значи в момента хората, които ни гледат, нали, когато го пуснем това нещо, той се свърза с тази енергия. Тази енергия почва тече през него. Да. Аз това не можех да обясня на обикновения човек, че когато имах кабинет за лечение, на мен не ми трябва да го виждам. Не ми трябва неговата снимка, защото обикновено като си на врачка, трите имена, снимка, гащи, плувки, да. Да, не ми трябва, човек, не ми трябва да виждам изобщо даже. Значи, ти това. Получаваш фактически енергия през едно от твоите сетива. Имаме пет. Да. Значи ние може сме на хиляди километри по телефона да си говорим, тази информация, в случая вибрация, влиза през твоя слух. Да, така е. И аз ти влияя на теб, както и ти на мен. Значи има доказано експеримент, научен от човек, нали, от човеците, за нас човеците, това са доказателства истински. Физически. Не са, да. Физически, да, не са да говорим за карма и за някакви такива неща, където звучат странни такива. Има, да. Няма, въпреки, че това е пак вид енергия. Да. Тя съществува в пространство, дали се свържи с нея, това е вече друга ръка. Друга. Че има две частици, които са били сплетени частици, две еднакви такива, при идеални условия. Едната я закарват на единия полюс, другия на другия полюс. Да, това е известен метафизичен такъв експеримент. И когато го завъртят, едното се обръща и друго. Че Нобелова награда взеха за този опит. Да. Истина. Да, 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 това е... Единият край на Земята и на другия край на Земята, такъв, в който едната частица се завърта и другата физика. Абсолютно се завърта. Да. Ами сега, ако сме го казали това нещо преди 50-100 години, нали ще кажат... Не, не, това до 89-та или нещо такова... Нали съм го казвали Господ. Да. Да. На време съм го казвали Господ. Практически наистина за енергията няма прегради. Тъж същото е като това, дето, о, аз се сетих за теб и ти ми звъниш. Ей да. Нали, аз звъниш, чух за телепатията. Ми, това е пак информация, енергия, да? Това е енергия. Ти ли се случило да речем, прямо заедно се, подаваш му нещо, той без да ти го и поискал? Точно, да, да. И ти кажа откъде разбрана, нали? Ето това е. Да, да, всъщност. И като лекуваш, сега дай да си говорим за това с човека, на който той много прилича, защото това наистина е много любопитен факт. Добре, окей, що му го искате там? Много там искам да... Да, само че... Защото и на мен ми прилича много на този човек. Може да разкажеш тази история, как се е случило точно, как стигнеш, защото и на мен ми казаха няколко човека, че смятат коя съм била в минал живот. Много известен човек в България. Ми е много любопитно просто да го разкажем това, защото добре, наистина е интересно. Минали животи. Аз. Кой? Ти или тя? Добре, аз. Трябва да му правя забележка за телефона, че гледа. Гледа. Разсейва! Разсейва! Не знам как да завърта да... Това беше много добро. Гледам. Постоянно ме базика, между другото има голямо чувство за хумор и чудесно ме подхлъзва. Искам да ви питам за вас, защото вие на всеки говорите за хората. Сега искам да говорим за вас, защото е интересно това.
как и хората да си... Просто наистина ми е интересно на хората, как им се получава на хора, които имат такива способности, да ги кажем, или по-скоро са отключили тия възможности. Сега, смисъл, ако трябва да тръгнем наистина малко, все пак една идея по-напред, за да ти се навържат нещата, защото то не е изведнъж някой ни срещна и ни показа, нали, кой е или нещо такова. И пак казвам, ние като се събрахме, нали, той като ми сервира това така наречено, нали, то беше под формата на а, болите корема, мина ли ти корема, а, болите глава, мина ли ти глава. Аз имах... Поиска и да ти махна болката. С две дискови хернии и с години наред едни тежки рамо, такива... По-добре. Тежки кризи, да не мога да стана по седмица от леглото, нали, така бях. Да. Но откакто сме заедно, нямам кризи, нямам нищо, нали. Без да ме докосва, без нищо, само... Е, така ми правеше по едно време. И така няколко пъти аз викам, бре, тук бре, случват се нещата. Сега, малко ли много, нали, аз също по някакъв начин съм си тръгнала по моя си път там преди години, нали, не е да кажеш, че изведнъж съм се обърнала и съм почнала да вярвам в тия неща. Ние все пак се срещнахме според мен горе-долу, като сме били в някакъв момент на едно ниво на съзнание. Защото, нали, аз също едни 10 години назад с така личен път... Какво беше проблеми? Съкръщавай го. Проблеми, нали, няма да влизам в тях, нали, включително с оглушаване, микроинсулт, нали, всеки такива неща, които... Тя всъщност... самото не чува? Да, аз съм глуха с едното ухо. Сега? Да. С кое? С дясното. А ти не виждаш с едното ухо? Да. Ви се събрали, като си кърал се като. Да. Абсолютно, абсолютно. Абсолютно. Какво беше, аз съм с контузено дясно коляно, той е с контузено ляво коляно. Смисъл, факт. Бете, погледал ми сме. Да. Но мисълта ми беше, че аз също при мен това, което се случи, по някакъв начин беше, нали, шамара от вселената, който да почна да се чувам. Защото то преди това, нали, само мозъка по вечните там болешки, тревожности. Ухото, ухото, да, ако беше куцукьорово сакато. Много ми харесва този израз. Много ни пасва. Но мисълта ми е, че... Тя вижда цветове, ти не. Аз виждам аури, нали, това. Какви аури имаме? Защото аз ги виждам бяло и черно. Много странно. Ти си с кристална аура. Прозрачна. Не, с структур... Не. Кристалните аури също имат цветове. Защото ми казва, че ми се променят цветовете. Те се променят. Да. Значи кристалните аури също имат влияние. Пък аз, имат оттенъци и различни според настроението ти. Може да е червено, може да е всякакво, mm-hmm. но е в основата си е с едни кристали. При тебе в случая е със светло лилаво, имаше червено, като се ядосваше. Ти се ядосваше така време. А то е с бяло, с... преди е бил червено, когато е бил материално преуспяващ ресторантьор и така нататък. Много ярко червено, което ще рече тотален контрол, гняв, ревност и всякакви такива, нали, не чужди човешки емоции. И от този момент насам, нали, пак има червено сега, но в основата е едно бяло като кълбо тук, с тъмно и светло синьо. И като се доса само избива червеното, нали, това е... в общи линии, но бялото виждам, то слиза като един лъч отгоре, лъче, да, минава през главата му и тук има едно кълбо бяло, което е в смисъл периметъра на аурата, ако за един обикновен човек е около 2 до 3 метра максимум, при него е излиза извън къщата. Да. Това виждам. Това нещо може да го променяш, всеки един от нас може да го променя. Да, просто казвам какво виждам в тебе. В момента това може аз съм, да... Аз съм го събрал в момента, съм пасивен съм. Нищо не си събрал, е топ. Смисъл, басейна. Басейна е тук. Разбрах. Смисъл, разбрах, да. Но и ще я да кажа, че преминава тая енергия тук към ръцете надолу, нали, към краката ти отива, но основно се събира в ръцете. Казаха, че е в сърцето, но то основно. Не, това означава, че може да лекува с ръце. Това искам да кажа. Когато видя тая топка и това по ръцете, аз знам кога човек може да лекува. В смисъл мене, аз затова и дойдох, защото знам, че не ме лъжете. Защото аз съм ви проверила, нали, предварително, с моя си начин, по моя начин. Той какво прави тук? Той е... Той, между другото, има бяло в аурата, както гледаш, свети Любчо. За да не вярва, да нали? Мога да светявам води и някакви такива неща, ако искате да мога да светя нещо. Той не вярва, ама както не вярва, така подскача от тях, като дойде някой духче и така. Как духче. Не се някой ден ще повярвам. За момента има по-логични неща от това. Това са вярвате, за това обичаше да се занимаваш с храна. С кристалните обожават сладкото. Сладкият вкус за тях е щастие, нали? Това се опитам да обясня, че да, просто при мен... щастие, да. И любов, това е, нали, типичен кристал, да, само че не си пълна. Повечето са по-пълнички и кръгли, но пък сърцевидното ти лице го доказва, защото кристалите имат едни сърцевидни лица.
такива буквално. Може да, то преди беше по-лукаво, сега съм клещавяла. Еми, може би, сега те виждам и така. Та, на този въпрос това е отговора за сега, нали? В две. Въпросът беше, че преди, не знам каква ми е била аурата, нали, преди там 15 години. Няма значение. Мисълта ми е, че първо изключително много боледувах. Въобще цял живот съм боледувала по ли не, нали? Деца вика, нямаше каквото и да мине да не ме хване, докато, нали, не тръгнах да... Защото те, освен това слуха, което се случи, ми намериха и киста на епифизата, което епифизата е в центъра. Нали, това на мозъка. Е третото. Да, третото око, точно така. И когато отидох на лекар... Киста. Киста, да. И той ми каза, ами, моето момиче там не се пипа. В смисъл няколко там... Няколко месеца ще живе. Там, вика, се наблюдава, нали, ако расте, лошо. Ако не расте, вика, може по рождение да е. И аз тогава бях в някакъв абсолютен шок. Викам, сега тук глуха ли съм, туморлив. Какво? Но от какво да се притеснявам, нали? Аз трябва да се притеснявам от нещо. Всичко това беше с един огромен шум в главата. Мисля, много такъв, буквално мистерия, със едно пинг-понг ти играят главата. И някакъв ужас. И това преди, това се случва преди колко, 14 години? 13 или 14, 2, няма значение, да. И в смисъл тогава нямаше толкова интернет. Не сте се познавали тогава? Не, не се познавахме. Горе-долу малко след като той губи зрение като период. Ако при него е било 2011, да, при мен е 2012 се случва това. И в смисъл, защо го разказвам? Защото просто тогава, за да елиминирам този шум в главата, този, как се казва там, тумор ли, каквото и да било, нали, тогава попаднах на ни руски форуми за сухото гладуване. Сухото гладуване... Без вода е без храна. Храна е без вода. Колко време? И смисъла на сухото гладуване е, че то винаги бързо включва организма на автофагия. Сега аз винаги съм била много слаба, т.е. нали, привикам, а, бързо ще стане работата, давай да опитвам. Естествено, купих си едни книги, прочетох всичко, нали, в книгите на този, как се казва, на Геннадий Малахов. Там е описано в супер... Как да го правиш? Да, детайлно и подробно. Мисълта ми е, бях много подготвена мозъчно какво ще се случи, факт. И, нали, това като го направих... Колко време? Изкарах аз 5 дена, 2 дена за хранване. Е, дена без вода и храна. Значи, не мога да си го представя защо аз. Това беше, всъщност, за мен обръщането, в смисъл... Значи аз преди не можех да си легна без да нямам бутилка вода до мене до леглото. Нали, такова нещо. Чакай, тя водата не е жизненно важна да я пиеш. Иначе храниш болната клетка. Да. И след като трябва това го направих, и си казах, абе очевидно, значи няма да умра без вода, очевидно няма да умра без храна, защото то всъщност, сега, нали, не агитирам, това е, как да кажа, специфично много е лично, да, е много лично, решение, нали, това, в никакъв случай. Нали, аз тогава, просто защото лекарите ме бяха отписали, нали, т.е. нали, свиквай. Така ми казаха, това е положението, свиквай. Ти си дала рестарт на тялото просто. Всъщност точно това се случи. Нали, получи се един огромен рестарт и просто се едно след това виждах нещата по друг начин. Ако време си го правят в 5 дни, не ядеш, 2 дни ядеш, 5 дни не. Не, един път го направих като цикъл. В смисъл, аз преди това съм правила такива лечебни гладувания на чай и плодове, нали? Т.е. имах някакъв опит, нали, за какво става въпрос, но такова хард, нали, не беше. И всъщност, то на третия ден, като го правиш това нещо, той ти идва невероятен прилив на енергия. В смисъл, ти на третия ден летиш, нямаш нужда от храна, нямаш нужда от вода, от нищо нямаш нужда. Кипиш, топло ти е. То навънка зима, ама на теб ти е топло. Толкова, нали, се обръща всичко. И просто това като мина, нали, мен се смени живота, защото аз тогава, нали, все едно отгоре си погледнах цялата картина, видях си в какви си извинения... Нали, щит ни съм се забъркала, нали, там токсични отношения и всичко останало. Да. И практически след това просто промених живота си. И почнах да си спазвам. Тогава установих, между другото, че ако наистина аз дълго време... В смисъл, спрях месото, ма не защото... Сега не ядеш месо, така ли? Сега вече хапвам така чат пак, но като цяло, боже, 10 години не съм яла месо. Включително и 5 години не ядях и млечни. Просто установих, че се чувствам по друг начин. Махнах ли го това месо, ми почнаха да ми стават различни, наистина по-светли мислите. И ти като почнеш да се храниш така, ти почваш и по друг начин да мислиш, и почваш вече да търсиш, почваш да четеш. Това за нас не важи. Почваш да се развиваш по някакъв начин, нали, духовно да го нарека, макар и не би го нарекла, нали. Аз още не го осъзнавах. Значи ми е тъмно. И като зачерпнем целият този период, с големи глупости направих тогава включително и това, чертата няма да влизам в тях. Но накрая на този период, нали, вече бях абсолютно убедена, че трябва да си намеря другарче, ама не какво да е другарче, каквото според мен заслужавам. Твоят? Вече да, най-накрая съм се обърнала, в смисъл, разчоплила съм се, както се казва, до края, нали, да си призная къде са ми били грешки и всички останали. И е такъв един списък бях написала, лист А4 на 4 с
примерно по 10 години. 40 изисквания. Супер много изисквания, нали? Там на новолуние, с червен химикал, както си го правим. Много ограничаващо. Както си го правихме жените, нали? Събираме се на женски практики, всякакви такива неща. Големия списък. И като го написах обаче този списък, той беше сигурно 10-ти от многото списъци. Няма значение. Но всъщност това беше разликата между тия списъци, че бях написала, че си искам другарче, с който да сме на едно ниво на развитие духовно и да растем и да се развиваме заедно. И това беше всъщност голямата разлика. Което е странно при положение, че той ти е писал и е... Той малко след това ми писа. Малко след това ми писа и аз това ти казах, че ние всъщност... Намерили сте се на разговора беше на духовна тема през цялото време. Защото, нали, той в началото, като ми заяви, побеше ти си ми жена и аз го сложих. Нали, да. Графата. И аз няколко пъти съм получавала предложение за брака, ама... Не, казах ти, че те обичам, да, но ти не обичам. Знаеш още. Да. И тя на нещо, кое аз от тогава... И той казва, информация момент... ли ти слезе на тебе? Да. В смисъл, ти я видя на снимка и видя... Не, аз се познах. Преди ми се беше ми много грозна, надменна, надута. Защото... Кой го е казал? Да, да, аз... И един ден си гледам телефона. Ами любимата част на тогава грозна се виждах, надута. Аз, нали, гледам с телефона, гледам Биляна. Ама това беше... във Фейсбук някъде или къде? Не, някъде. Някъде нещо. Някъде си. Попаднал си. Беше някаква такова шантаво име, странно. Че съм си сменила фамилията, върнала съм си фамилията, защото бях омъжена за чужденец. Я питам, нали, какво става, нали, какво що, тя нещо ми отговори, аз, нали, тогава изведнъж обичам те. Ама ти изненада ли са от това, което ти писа, или ти си беше решил да си го напишеш? Не, не ме интересува, какво ми казва. Той си е перде такова, в смисъл, като малко дете е толкова е първичен, нали, което от една страна е много всъщност истинско и автентично, от друга страна право понякога. Понеже ние толкова сме стигнали, нали, да се преправяме и да сме с бариери и всичко останало. И нали, понякога не мога да повярвам колко е естествен, нали, като цяло, което е също голям плюс. А, страхотно е това. Това е толкова рядко качество, че просто... Но в началото беше в шеста глуха забит, нали, като поредния ненормалник, нали, който ми пише. Аз си казах, че ти още не знаеш, ще разбере и край. Да. И там беше темата, коментара по тая тема. И аз си пишах някакви неща, които такива отвътре ми идваха, нали, да ги давам. Той коментираше точно тия рубрики, нали, ни до ден без осъзнаване, така, кое е така, кое не е така, в такъв смисъл, такъв тип ни беше разговор. Коментирате твоите изказвания. Да, и всъщност беше много интересно и така няколко месеца, докато най-накрая излязохме на среща и както ти казах първи път, като го видях, получих шок. Нали, защото всъщност той нямаше тогава снимки по Фейсбук, нали, да. Може би имаше една. И ти не можеш да добиеш реална представа. Ние никога не сме говорили кой как изглежда или какво. И като го видях 150 кила в лимоново жълто-зелени панталони и примерно бяла риза, беше и с едни големи черни очила. Нали така? Да. Някаква много крещяща гледка беше, с една розичка и с едно пакетче сваровски, такова пликче. Викам, леле, значи такова клише. Фарин беше първата мисъл. Я ти казвам, ти клишето, нали, буквално. Обаче той ми подаде пликчето и каза, това е едно малко подаръче, нали, ама отвори го, като се приберем. Не сега. Да, като се прибереш, не да отвори го. И излязохме, нали, на тази вечеря, където беше историята с телефона. Вау, много прекрасно. Просто беше наистина много... Мисля, много хубав разговор. Да. И аз се прибирам, от една страна душата ми пее, от друга страна, нали... Не, бе, тук за този 150 кила. Какво беше и с тази розичка, нали? И с това. Такова беше, при което се прибрах, нали, вкъщи, към днес, уя се пак този подарък. Нали. Очаквам, естествено, какво? Някакво бижу, нали, сваровски. Обаче, като твориш пликчето, имаше една... Нали, е, там отдолу покажи го. Ще го покажем, да, кутийка. Като отвориш кутийката, в нея имаше две сърца. Едно голямо бяло кристално с дупка по средата и едно малко лилаво. И едното сърце може да влезе в другото. Yeah. И посланието беше, когато си готова, сложи малкото сърце в голямото. Yeah. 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 И да, yeah. И аз, дали това така го гледам, бре. Бре. Клишето по-стана. Значи не подарил само обича пръв. Тук нещо наистина оригинално. Нали? И така... Аз помислих, че ще изкараш пръстен. Така като каза кутийка, викам, ах, от сега па да е знаел, нали? И всъщност, нали, много се впечатлих от това. Викам, бре, бе, тук има нещо в този мъж, очевидно, различно. Тя ще хотиш го намериш? Да, е там долу ние. А там ли го държите? Да, то си е. Не, съвсем случайно. В момента е там. Така ли? Да. Не, то случайно няма, по принцип. Е, нама много готино, наистина. Да, и виж малкото влиза в голямото. Ми това е продължение на това, че когато
Но, ще разбере. Да. Когато е готова. И всъщност, да, може би някъде месец, примерно след това, пак имаш още някакви срещи, де си говорихме. Нали, аз най-накрая викам, ми не може така да ми пее душата. И да трябва да се тръгна, нали? И дали да се правя, нали, на много важна. И му пратих снимка с едното сърце. И го сложи едното в друго. Да, едното в друго. Му пратих снимката. Това вече сложи печат. Да, и смисъл... Много бързо след това се случиха нещата, така да го нарека. И не сме се и разделяли, нали, просто след това. И заживели дълго щастливо, да. И аз така след турнето. Не, по време на турнето, да. Венко дойде вкъщи и не си тръгна повече. Горе-долу нещо такова беше. Просто не пожела да си тръгне. Да, и аз тогава от цялото ми намерение да мине поне една година, докато заживея с някой, се разби на пух и прах. Просто остана в къщата, да. Нещо е такова, дойде за малко за празниците и не си тръгна. Нали, горе-долу така беше. А иначе през това време питала той, оня приятелки, хороскопи, вещици. Хороскопи, вещици. Проверила му от всякъде. Дадох го на астроложката, така, нали? Дадох го на астроложката. Да ме провери, в смисъл да го провери, защото това беше аз тогава. Не ти казвам, женските практики, астролозите, беше ми казал астролога, че юни месец 2019 ще го срещна. Него, нали, ще го срещна, било ми написано, че... на бялко. Било ми написано, че ще го срещна и аз съответно от юни месец съм на... На штрек. На само че се бях объркала малко юни месец с друг. Нали? Да. Както и да е, и всъщност го давам, нали, на астроложка. Чакам. Минава 2 дена, минава 3 дена, тя не ми връща, аз вече нервна. Накрая извъна и питам какво. И тя, ох, вика, какво да ти кажа? Викам, какво? И тя, абе, вика, всичко, вика, му е наред на човека. Ама не ми харесва. Викам, кое не ти харесва? И тя вика, не е в период на сериозни връзки. А. И аз само това чакам да чуя. И се обаждам и казвам, ето, виждаш ли? Виж, астроложката казвам, съди. Да, още една причина, нали, да се, смисъл, че се преправя един вид. Да, ето, виждаш ли, астроложката каза, че ме лъжеш и ти не си в период на сериозни връзки. На дългосрочни. Да, на дългосрочни връзки. При който той се ухили, в смисъл това по телефона, ние не бяхме заедно, аз го чувам как се ухили, той каза, ме няма проблем, дай да го караме на краткосрочни периоди. Вика, искаш ли? Вика, искаш ли на всеки 3 месеца? На 3 месеца да преподписваме. Много добре, просто. И при което държиш, аз освен да се разхиля, какво друго мога да направя? И пак, нали, в десетка. И после като се видяхме, той падна на колене и каза, сега тук за 3 месеца може ли? След още 3 месеца пак, аз още го помня на 27. Имаше също много интересно. Втора среща се виждаме заедно, обаче тя нещо дискомфортно, нещо емоционално там разстроена. И вика, ела вкъщи, обаче не си мисли, вика, за други работи. Да, естествено. И аз взимам там бутилка бяло вино, грозде, сирена, отивам в тях. И тя нещо се разстрои много емоционално, почна да плаче. Сигурно половин час от срещата, на половин чаша вино, аз вече ревях. Защото бях там в някаква дупка. А нещо си била да. Да, в дупка, и там и бизнес, и емоционално, и всичко, и какво и пеш, и пари ми трябваха. Да, просто не било заради сърчица, да, или нещо. И... Не. Да си трогната просто. Аз съм настрани от там. Той седи на един диван, аз на друг, нали, горе-долу такова разстояние. Въобще не сме близо. Но, и нещо... Нали, аз по принцип така добре си контролирам емоциите. Викам, шо рева, не съм пияна. Пред ми става. Изливаш. Действа ти изливаш. А ти какво си мислиш в този момент? Нещо. Не, и той... Нали... Дай мине! Да. Смисъл, направи... Да. Да втаса. Чист. Да, той седи ми се усмихва и ме слуша и нищо, нали? По едно време само каза, само ти кажа, вика, тия драми, де тук ми ги разказваш, изобщо не са драми, де тук един лист, начерта ми там един план и ми обясни как ще стане. И след което ме погледна и каза, сега, добре, ясно е, че не ме харесваш като мъж. Ама вика, дай поне да разберем какви мъже харесваш. И аз в този момент чака. Само това чакам и казвам, мама, аз имам списък. Добре. И към, аз имам списък, ти въобще къде се вреш в група? Аз съм с това със списък и отивам и вада списъка. И какво? Ама ще само кажа, нали, там се действа въпроси ми на 4, на 4, да, по 10. Една приятелка беше казала, че това са поне 13 мъже, нали, вътре в този списък. Да говорят на това нещо. И му подавам списъка. Той тогава каза, прочети ми го, че тук нещо не виждам. Ама, нали, не обясни. Добре, му чета, нали, така списъка едно, две, три. А ти още не си казал, че не виждаш? Не, още не. И аз му чета списъка и така гледам под око как ще реагирам. Той стои абсолютно спокоен. Стигам до края на списъка и чакам той да стане да избяга. Нали, защото... Да, кой нормален човек би останал с тези изисквания. Не разбираш ли, при което той обаче избухна в смях. И аз викам, какво пак? И той каза,
Да знаеш, вика, колко щастлив ме прави този списък. Викам, защо? И той вика, това съм аз. Ама ти не го знаеш. Много ясно. Та, рогамта се е много хубава в случая. Сещате ли се за този филм, където с... Ето едно спарта, къде играе Бътлър, какво беше? Джерард Бътлър. Джерард Бътлър. Винко, мисля да дойдеш при нас тук на масата. А той си коментира от там отзад. Където той в една телевизия работи, е страшен простак, има такова едно простак. И продуцентка. Това е също работа. Она беше с един списък с изисквания за съвършения мъж, беше намерила на докторче. И най-края му не вика, аз да не съм ходеш списък тук. Да, да, беше много. Да, има някакво сходство. В интересна истината, да, нали 5 години по-късно мога да кажа, че... Не. Джерард Бътлър и... Забравихме, Саш съсети, тук ще го... Как да е? Да, ти казвам, 5 години по-късно мога да кажа, че 90% от списъка факт. А 10-те къде са? 10-те, сега, какво беше да живя в чужбина, да говори английски, да примерно... Рус, не беше рус. Да е строен. Ема, аз станах по-застроен, какво? Да, истината е, че той, да, наистина на първия месец почна стремително да сваля килограми. Умишлено? Да. Заради тебе? И... Заради списъка има проблем? Ами не. Не така. Сега чисто психологически го обяснявам, че точно това като се случи, като среща, като матч, и то почва да се бели лука. Защото да. Ти почваш да показваш себе си такъв какъвто си и това е той много... Той външно се случва, да. Буквално разсъблича всички пластове и той затова. Мисля, няма и 10 месеца свали колко 40 кила. Той на една година по-късно беше момченце. Буквално. В такива моменти бобринци са много важни. Както сега за това е за чисто емоционално. Без значение мъж или жена. Но в този момент, ако получиш шамар, мета и си тотал щета просто. Това е само, че един мъж на жена, да не му остане да засече в леглото и да някаква простачка да му каже, бе, ти махай се от тук. Да. Това е същата работа. Ако тя или той го приеме това нещо, нали да даде свобода да цъфнеш, ти цъфтиш. Това за мен го говориш, а ти цъфна. Нали, аз останах същите килограми, но той разцъфна, така да го наречем. Да. Но всъщност тогава той почна да ми разказва, нали, че може да прави това или онова, което аз не ти казвам, че не му вярвах. И как не, ти си скъсна, факт... Нора, ти също имаш някакви преживявания, няма начин. Да, обаче ми звучеше просто абсурдно, разбираш ли? И обаче наистина като ми... Изчезнаха болките. Първо кръста ми изчезна, след това, нали, спря да ме боли глава. Само срещата с него, нищо друго. Или той ти е... Не, вече, ние вече живеехме заедно. Тя почна да е проба, нали? Махни ми това, махни ми онова, тук някаква бемка имаш на градата. Имах една бемка, нали, след 5 дена падна, нали, почнах да го тествам, нали, наистина. И същевременно почна да ми разказва информация, която получава за някакви там мои приятели. Кавички приятели, предполагам. Не, истински приятели, познати, нали, буквално ми казва, абе, какво прави, примерно, Иванка, примерно. Аз, майка и на Иванка. Не съм чувал, и той вика, майка има рак. И аз, и се обаждам на Иванка, нали, сменила съм имената, и питам, какво става, и тя, ами, мама има рак, нали, на градата. И аз, нали, е такива случки. Сега то не върви да кажеш обаче откъде знаеш и че знаеш, нали? И си мълча. А, що да не върви? Вече хората ви знаят. Не, аз ти говоря това преди години. Преди години, да. Да, шок ще е за всички, да. Е било. И тогава много се озадачих и след няколко такива случая си към колко пък да е случайно и колкото, нали, да ме лъжа и да си измисля откъде. И... Може, да, тогава всъщност си дал сметка, че е дарба и... Повярвам. Пак казвам, нали, не съм съвсем гола и боса в духовното, може би, да така да го нарека. Нали, просто си дал сметка, че това наистина е някаква дарба, която той има, и тази дарба трябва да бъде давана на хората. И тогава тръгнахме да правим този опит, който ти казах с ни форуми. Нали, да... Той обаче категорично казва, че искам само за здраве да помагам. Нали. Mm-hmm. Тоест, нали, аз мога да лекувам, искам само да лекувам, не искам да... Защото той... Това, което обяснява, практически веднага получава информация за човека. И ако ти зададеш въпрос, какъвто и да е въпрос, той веднага може да ти даде отговор. Ама не те интересува. Което, обаче... Не те интересува, да. В смисъл говориш за човека, който задава въпроса ли? Ами аз, това е моя фраза, не те интересува. Защото реално... Разбрах, да. Какво, защо ти е нужно да знаеш какво има в теб? Защото ти, когато се свържиш с него, ти охраниш това нещо. Така ти му даваш му енергия, даваш му сила. Така е. Цено, имаш петно тук на ризата. Изцапала си се. И откъде ти интересува това петно? За какво ти интересува? Имаш пубава перална, ще я пуснеш, ще я изпереш. Ти като осъзнат човек, имаш инструменти, с които и информация, какво трябва да направиш. Просто държиш висока вибрация. Имаш инструменти, начин,
с които да поддържаш това високо ниво. Сега ти това тогава не ми обясняваш, само се сърдеше. Аз съм го знаел, аз после го научих. Само се сърдеше на хората, че идват да го питат дали ще се ожени или дали ще се върне приятели, или ще вземе изпита, или не знам си какво. Тези врачувания, това са похвати на 3D измеренията. Така е, да. Защото все в момента ти, ако ме питаш нещо, да речем, ще почна ли работа март месец, аз ти казвам да. Значи това е енергийна ситуация между мен и теб и онова. То съществува в пространството. Но ти, защото това касае теб, ти ако промениш това енергийно ниво, което си сега и сме задали и да случи онова, то няма да се случи. И кой ще е виновен? Но повечето хора казват, аз март месец ще почна работа, синжира, идва март месец, нищо не става и той нищо не става, него не позна. Така е. И той затова не иска въобще да се свързва и да дава отговори на въпроси, въпреки че аз понякога ползвам къде е онова, къде е онова, къде са ключовете. Има и още нещо, ти го стискаш това като знание, драпаш към него и спираш потока на случващото се. Ама то може да случи нещо много по-добре, което това не е добро за теб, ама искаш точно така. Да. Точно, да. И се чуеш, що се проваля. Ами, има по-добро за теб, затова. И хората не трябва да се доверят на процеса, дето ти викаш, нали? Ти си с ограничени представи за това нещо. Да. И ти го искаш някак си перпетуум мобиле от дърво. Ма той се дава да бъде от кристал, примерно. Нещо. Въпросът беше, че тръгна да го прави най-накрая. Даже нехме кабинет. Правеше го безплатно. Това беше другия, между другото, проблем. Това... Хората, как да им обясниш, че той не иска пари? Имаше възможност, мисъл, който иска, може да остави. Нали? Но все пак този кабинет струва пари. Аз плащам наем, плащам ток. Нали, имаше хората, оставяха, имаше и такива, които не оставят. Нали? Няма значение. Въпросът беше, че той дълго време, наистина дълго време, Боже, повече от 2 години, абсолютно безвъзмезно, нали, некомерциално е помагал и всичко останало. И когато някакси с всичките тия прегледи, нали, той просто един ден избухне и каза, няма да го правя повече. Това хората не са готови. Те не разбират какво правя, не мога да им обяснявам. И обвиняват. Да, и съответно не мога да нося отговорност, нали, че те не разбират, няма да го правя, ма просто ми се разгневи и ние спряхме. Нали, близо 2 години нищо не правихме, както ти казах в този момент. Едни нови начинания се опитваме да завъртим аз и той. Всичко като по учебник, нали, да няма начин да не стане. И то в последния момент се разпада. Е, такова беше. И съответно много буксува. В момент, в който нямаме пари да сплатим тока. Буквално наистина ни беше трудно да си плащаме сметките. То не само и нашите, ми там деца, дали семейство, дали... То си върват едни разходи. Беше много тегаво. Обаче, нали, в крайна сметка, той като ми отказа и аз вече тръгвайки, всъщност вярвайки, аз не съм сама се убедих, че ние имаме всичките тая сила и че всеки може сам да се самоизцели. Тогава ми се завъртя, не че ми се завъртя, ами всъщност аз пуснах поредния там шамар на Вселената, какво беше. Връзка ми се, на коляното се скъса, тя не се скъса, тя беше скъсана, трябваше се изгради. Размаза се коляно. Размазан менискус, нали, 2022, всъщност лятото, цялото прекрасно лято наредено и юни месец началото, аз в един хотел се присягам да взема буквално сапуна в банята. И съвсем леко се подхлъзвам и така си останах. И цяло лято с едни гипсове, тя беше 4 часа операция. Ма сте били заедно тогава? Да, бяхме заедно, а че аз седейки, нали, в къщи, не мога да изляза, не мога да отворя прозорите, защото под нас е ни строежи има. Нали? И сикам, бе, това трябва да е някакъв много сериозен знак, че нещо бъркам. Какво не правя както трябва, нали? И тогава си дал сметка, че трябва наистина някаква нова посока, нали, да ми поеме живота. Така записах психология. С една надежда, че, нали, аз практикувайки, нали, и освоявайки чрез него и умения, нали, ще помагам по един малко по-различен начин. И така минаха пак още около 2 години в това, в учене, в опити. Лутане. Нали? Лутане, опити. Да, в едни опити. Ние тогава бяхме създали стартап, с стартапа, в едни пичвания, в едни общности, такива инвестиционни презентации. Едно яко напъване, нали, да завъртиш някакъв бизнес и да докараш. И миналата година, им предвид началото на лятото, след това не знам дали го разказваме за шаманските практики. Бе, тя ще го изредят, ако трябва. Няма проблем, да, може да се говорим за каквото си реши. Имам предвид, че да, нали, хората като цяло, нали, може би първо не знаят какво са тия шамански практики, второ, нали, не са много популярни, но както и да е. Аз търсих вариант, в който да намеря себе си, да видя кой съм, нали, какво съм. Търся всякаква алтернатива на всякакви методи. Да, пробваш се. Точно тогава, в този период, вече 2-3 човека се срещам и той казва, ти си
приличаш на Бруно Гронинг, Бруно Гронинг. Да, Бруно Гронинг. Да, ние не знаеме кой е той, кой е що. Бяхме прочели нещо там, нали, информация. Не, отваряш Google, виждаш снимка, да, наистина прилича. Някакъв духовен лечител, нали? Към... Но, интересно. Колко години е живял? Значи той е живял... Гордо. В смисъл, началото на века до 57-ма, мисля, че почива. 53-та, мисля, че. Или не, 57-ма. 53-та, може би, да. Okay. В смисъл, 40-те години практически е така най-активно, нали, бил популярен и практикувал. Но въпросът беше, че ние отивайки първо на тия практики, нали, всички, нали, не само мен, ми всички, нали, там нещо те хваща, него нищо не го хваща. Втори път, нищо не го хваща. В смисъл... никаква промяна. И те тогава разказаха за трета практика, която, нали, за как да кажа, го, да, най-най-най-най силната, да, дето, да, там един вид буквално ти се отлепя веднага душата и съзнанието и отиваш в друго измерение. Няма и контрол, дето, няма нищо. Дето, да, няма начин, защото те викат, ти си много в контрол и най-вероятно, нали, заради това не те хваща. Обаче вика, сега ако опиташ онова другото, няма начин, няма, нали, начин да не те хване. Викаме, добре, отиваме там. И отиваме там. Също, на същата това церемония. Са фактически индивидуални сесии, всеки, да, сам човек в стаята. И мен ми го правят. Те абсолютно нищо ми няма. Говорим се както сега. Абсолютно пак нищо ми няма, при цепиш, което да, падаш, всички са, смисъл, всички са в шок. Да. Нали? И те казаха, ами не, дай да повторим на следващия ден церемонията. Не, аз, това е фактически една отрова от гърба на жаба. Черна някаква жаба, която излиза един път, да, в годината. И всъщност тази отрова те я взимат и там тия индианци, шаманите пушат ли, какво правят, не знам. Ма той е така, некъде, що така? Нищо това, нека да си ще шокираме хората. Ма що бе, това са интересни неща, наистина. И всъщност, да, това го пушиш... отделя веднага DMD. Да. Такъв тип вещество, което ти блокира, изключва, да, мозъка. Да, това психосоматично, да, ти само с едно вдишване веднага се изстрелваш. А това с DMD-то не трябва да го пускаме. Да. Да. Не, не, това казвам, не. Е... Да, добре. Ма не, това е естествено. Това е от, на гърба на жабата, фактически не... тези... организма, човешки организъм го възпроизвежда до 7 годишна възраст също. Да. Мисълта ми, това е вещество, което е, е направено, ще, ако някой животно е ладне, да, веднага да я повърне, с извинение. Да. То, тя не го убива. Да, да. Нали, това е фактически предпазно средство. Нали, да може тя да се размножи. И индианците го събират това нещо, има си канали, да, тук. Обяснението е, че наистина много ти се разширява съзнанието и, нали, просто отиваш в други измерения. Висът от всяко на такова вещество, дори алкохола, по принцип, да, е, изключва мозъка. Така е, да. Но всяко едно вещество може да се превърне в проблем. Защото тук в момента е ти да разбереш, че има такова друго състояние и да, да го търсиш, да, в нормалните... в нормален начин на живот. Да, да, без... А не да станеш зависим, защото има хора вече зависими към тия неща. Точно така, да, да. Ти мога да направиш с някакъв наркотик това нещо, mm-hmm, нали, по същия начин. То пак ти изключва мозъка. Така, да. Но това вече става зависимост. Нали? Всеки иска, давай, давай, давай. Както и... Затова има хора, които нон-стоп ходят на такъв тип практики, защото ти наистина след това чувстваш огромна лекота. Нали, то първо много те пречиства. Малко е пристрастяващо, да, според мен. Но пристрастява, да, докато това не е окей. Okay. Да, отиваш един-два пъти, обясняваш си някакви неща, ама хора, които не спират. Ама той това е пак, да ти гледам на карти, да ходя на гледачка, то е същата работа, да, пак. Да. И тук е въпросът да намериш ти себе си, да разбереш, че има такова нещо, да, и да го търсиш по нормалния начин на, на, да, на, да, на живота, не да ходиш постоянно за тия състояния. Да, ти си сега както сме, просто да можеш да получиш, да, информацията. А тебе, да, в крайна сметка третия път... Не го хвана. Значи една лула е нормално, аз пуших една, втора лула, нищо не ми става. Мисля, леко такова, как да кажа, първо рязко прибледнява, след това... нали, да кажем, почервенява за там 5-10 минути. Мозъм, тук и съм с вас. И седи като Буда. Нали, абсолютно невъзмутив. Да. На следващия ден... падат, един час ги няма. На следващия... много силен процес също, и двата пъти. На същия ден ли беше тая, за смисъл, тия вещици, които... Да, и всъщност ние бяхме... Ма нека да разкажем, това е много интересно. Да, да, има предвид, че бяхме с група непознати хора. Които дошли за индивидуални практики. Да, да. Нали, и... като видяха, че на него му повтарят церемонията, другото каза, искам аз да си повтаря, да ми се повтори на церемонията. И тя първо попита дали може да присъства на моята церемония. Да. Аз казах, да, заповядай, викам, нямам, защото те някой може да почне да, почна, да, не знам, да изключиш такива транс състояния, които да не са неприятни, викам, да, не ми пречи, викам, заповядайте. Да, и всъщност, да, тя беше на... Не, тя всичките бяха. Всичките бяха на неговата втора церемония, за да видят как ще го хване, а то, нали, пак не го хвана. И след това, нали, тя сяда за нейната си церемония. А пък ние питахме, можем ли да останем. Тя, тя каза, да. Бе, на моята викам, аз да останам, а да е за кое? Да видим какво става. Да видим какво става. Да. Трябва да стане. Да, да, точно. Легнали въгъл е там най-накрай, нали, тихичко само наблюдаваме. И, нали, тя имаше също така мощен процес. Нали, веднага се отлепи, но както се отлепи, нали, падайки на земята, след това рязко се изправи, е така посочи
Тя се е легнала, смисъл, не трябва да падне като талпа. Да, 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 разбрах. Ляга се и справя се и посочи така с пръст, ма към него в залата. Да. Други, нали, ние сме абсолютно обратния там край на залата и каза, вика, ти си вика природение Бруно Грёнинг. И ние, нали, двамата и така се погледнахме, нали, защото окей, знаеш, чувал, да. Не, чувал си го от някакви хора, че прилича, нали, индикирал си го, че дали да, ама изведнъж в тази ситуация с абсолютно непознати хора, нали, в нали, тази практика и така нататък това да излезе, нали, вече не бе ми се стори прекалено странно. После разбрахме, че това се случва и на рождения ден на Бруно Грёнинг на 30 май. Кое това? Това събитие. Тази практика. Това, това, което тя ми казва. Сериозно? Да, да. Без ние да знаем. После го разбираш, четейки, нали, кой е Бруно Грёнинг. Да, вече той хиляда пъти ми казва, хиляда човека, викам, дай не знам какво става въпрос. Нали, и си викам сега, колко пак още повече съвпадение, нали, да има. И след това вече като се така, разчетох, нали, наистина изключителни прилики в живота и на двамата, нали, не само физически, но всъщност това, което прочетох за Бруно Грёнинг, беше едно към едно това, което той винаги ми е разказвал, да обясни, нали, че, че да, прави. Да. Нали, ние се шегувахме вкъщи, нали, пусни ми ток. Нали, а Бруно, на Бруно се, нарича, се го наричали, нали, че е лекувал с хаоштрион, което е божествен ток ли, нещо такова означава на немски хаоштрион, нали. И то откъде може, нали, да го знае, като никога не е чел и аз не аз в този кабинет, къде бяхме направили, нали, що тя ме караше тогава, викам, хората ли са готови, тя не вярват. И бях тръгнал да търся някакви форми, нещо да им давам, да им да повярва в това нещо, аз ще го направя. Но да повярват, но не вярват, че това го прави. Даже мислех да правя някакви масажи и пък да, нещо да ходя. Да, в началото опитвахме да защото намерим достоверен начин. Усещам, че трябва да го правя това нещо. Да, да, да. Но аз съм, не мога да пипам хората. Това сега, нали? Зами това ще се да, да. А той ми е дала някакви топчета, топчета станиол им дал, фолио. Да, и му да, казвал, да, това ще ти помогне, дръж го и айде. И ти сляпата вяра. И сляпата вяра. Като и в последствие, нали, вече препознах себе си тук. Да, да, да. И като се върнахме в София, почнахме да търсим там приятелския кръг. Нали? Да, има приятелски кръг на Бруно Грёнинг. Искахме да се свържем там. Писах да... едни писма Глас пустиня. Да речем да ми дадат хора, които са с диагноза, да, да приложа манипулация, лечение. Да, защото те имат такива форуми, където документират леченията на хората, гледайки само снимката на Бруно Грёнинг. Нали, ние искахме да се срещнем и да направим такъв опит, нали, експеримент, за да се потвърди, нали, това, което може. Аз вече не се съмнявам в неговата сила, ама да, нали, да, е ясно, че трябва да повярват и хората. Обаче не срещнахме разбиране. Там даже по-скоро беше... Точно по-скоро беше обратното. Да. И пак минаха някакви месеци. Всичко, нали... Живота продължава да тече по онзи стар начин, да се напъваш, да постигаш, да правиш някакви неща. Сега аз, учейки психотерапия, през това време си хода всяка седмица на психотерапевт, имаме задължителна, нали, часове лична терапия, където имах късмета, нали, да бъда при много готина, нали, терапевтка, на която всичко това и го разказвам, защото в крайна краища, какво да терапевтирам себе си, ако не, да, нали, всички тия това, неща, да, нали, които ми се случват, защото аз, нали, голяма част от всичките там, как да кажа, други травми и неща, по някакъв начин вече съм ги преработила. Хубаво да е, ма, нали, той, ние живеем заедно, ние сме постоянно заедно, живота ни е заедно, нали, т.е. през него са евентуално ситуациите и аз си ги разказвам. И ние в този момент, всъщност да, може би... Това, понеже има връзка с Аджар, ще го разкажа. Нали, тези практики там, където се случваха, ние след това отидохме да се разходим до съседното село. Викам така и така, ви губя времето с тия, викам. Да, да, съседното село, знам, че някакъв кафетно център. Да, отиваме до съседното село, което се казва Свежен, а старото име на Свежен е Аджар. Да, и всъщност ние в това село се запознахме с едно семейство местни, където живееха в една прекрасна къща. Той погледна тази къща и каза, аз искам да имам такава къща. И те казаха, ами ние тая не я продаваме, ама една друга я продаваме. Но местото. Дайте да я видиме, да, дайте да я видиме. Казаха, че има същата къща близна като тях, като тяхната, но, нали... Една единствена в селото. Да, в смисъл, нали, не знаят къде е собственичката и така нататък, но вика една друга, нали, постройка. Всъщност това село е, има два архитектурни резервата в България. Едното е Долен, край Родопите. Стан Лещен, където е. Да, не е Лещен и Ковачевица, а Долен. Едното е Долен, а другото е Свежен. Нали, само тия две села. Там са такива наистина автентични 300 годишни къщи. Над 300. Изключително, нали, красиви. И много е живописно. Но ние отиваме да видим другата къща, която се продава. Просто е така. Той каза, просто да видим. Викам, бе, защо сега ще гледаме къщи? Нали, какво време ни е тук? И влизаме в една съборетина. В
при което тя наистина на плевня, такава почти ще се срути. Обаче, айде да погледнем през вратата и... Не през вратата, беше да. Да, влеземе така леко навътре. И поглеждаме и всъщност тази къща се на една скала и под скалата има рекичка и един водопад. И ние в този момент и двамата, е така се погледнахме буквално и в един нали, миг и двамата казахме къща над вода. Защото ние откакто сме се срещнали с него, той винаги е казал, ние ще имаме къща над вода. И съответно бяхме ходили да гледаме на язовири, на море, нали, гледаме нали, как вода. Обаче те естествено ни скъпи къщи, нали, обаче ние си гледаме с надежда нали, да имаме къща. И погледахме тази саборетина, къща над вода, буквално над водопадче. И само спогледахме как ме зиеме. И я купихме. А то е мястото, то не е къща, да, не е нищо. Да. Купихме тази къща с точно ясното съзнание, че там ще направим духовен център. Енергиен център. И енергиен център. Как нямаме идея как ще стане, защото нали, продължавам да твърда, че нали, нямаме средства, пък тогава изобщо нямахме. Нали. Но това беше купено с идеята за духовен център. И малко след това, не знам как стана, той практически купи една друга къща. Другата къща бе знака на тази, която... И това се случи. Викам, бе, нещо тук почнаха да ни се материализират. Аз казах, че направих 50 години на тогава в тази година и викам, за 50 години ще имам къща. Но не е тази, ама в смисъл не трябваше, исках нали, къща като тази в момента, но се получило най-я, нали, дойде. Въпросът беше, че докато пътуваме ние, защото нали, това село е там край между Пловдив и Казанлък, докато пътуваме ние до това село, много пъти, нали, защото там да уреждаш с там нотариус и документи, ние в този момент нали, продължаваме, работейки заедно по другия проект, да си комуникираме, нали, имам предвид работно. Обаче, като комуникираме работно, значи ние много трудно работим заедно с него. Що? Защото сме много различни. Аз съм, как да кажа, обичам всичко да е така, той е над нещата, да. Нали, как, по въздух е. По детайлите, да, съм по детайлите, той е, нали, и съответно, сега заради неговото невиждане, цялата комуникация винаги минава през мен. И аз, ако не мога да си свърша работата, изтерясвам. Нали, а пък той е над нещата. Да. Нали, просто това се тука случва са, и тук трябва да напиша имейл. Изобщо не е важно. И ние спорим в колата, в смисъл... Говорим, да кажем, по-разпалено. Говорим по-разпалено, обаче аз им чу, че ще експлодирам. В смисъл, то направо има чу, че ще гръмнеш. Значи, карала съм го да спре колата да сляза, защото просто не издържам в тази кола. И, нали, връщайки се после, си разказвам на терапевтката, при което тя ме погледна и каза, мила, вика, ти съзнаваш ли какво се случва? Викам, не, какво? И тя вика, къде отива тази енергия? Викам, къде мога да отива? В мен очевидно. Тя вика, ти си вика гърмоотвода. Какво става вика с гърмоотвода? И аз в този момент изтръпнах, защото ми се включи една много така червена лампа, че това наистина къде отива тази енергия. И викам, трябва да направя нещо. И тогава това, което направих всъщност, отидох, ние имахме вече, бяхме направила страница. Близо две години имаше тази страница, нямаше и 1000 човека вътре в нея. Нали? Горе-долу чат път пишех и тогава написах това целият пост и целият този разказ с историята с Бруно Гронинг, историята с да. Него. Нали? Просто го пуснах като пост и фейса гръмна. Нали? Буквално гръмна. Явно хората, сравнението с Бруно Гронинг, нали, много ги... В смисъл, даде им яснота, наистина той какво може да прави. Да. И започнаха да, нали, веднага да звънят и да се свързват хора. И съответно, естествено, почна и хейта и там всичко, нали, паралелно. Не, това бе без него не може. Хейтерцата е най-големите фенове. Да. Имаше буквално на първия, на втория ден много силен случай с едно детенце в чужбина. Дето аз просто бях, уау, наистина, какво се случи. Ти си му въздействал от разстояние. Да. Какво се случи и така нататък. И аз вече викам, не знам какво да направя, но тези хора трябва, нали, да те видят. Викам, дай да направим едно събитие, защото, нали, очевидно, говоряки, пишеки постове, не е много ясно. Просто хората да те видят и да преценят. Mm-hmm. И направихме първата среща в едно кафе, един такъв, как се казва, коворкинг пространство, не напозната, много симпатично. И направихме първата среща там, където дойдоха 15-20 човек. Нали, които всички те гледаха супер недоверчиво. Да, така. Скептично. Да, скептично, нали? Даже до мен имаше една седнала жена от Италия. Ние не знахме какво ще правим. Ние просто отидохме на тая среща и... Виолина с фона името и учите чаха постоянно, беше някаква операция, нещо. Да.
какво ще ми направиш, нали, след, да след това, знам си какво ще, да. Нещо, какво ти направи, към имам телефон, обади се утре. И тя пише на страната, не знам какво ми направи, вика всичко спря. Да. И след това отзивите бяха също, пуснахме лайв от това събитие, да, също така в страната. Сега не вярвам, гледам. Еми не вярвам, не вярвам. Имаш право да не вярваш. Не вярвам. Кого трябва вярваш? Добре, виж сега, аз ще го прекарам през себе си. Добре. Просто не, не го приема лично, не е лично към те, той е лично към всички. Отнася се до всички, а не лично. Да, да, отнася се до всички. Ето, приема, аз имам проблем. Ти нямаш проблем. И имам ситуация, процес. В тялото си, който всички доктори казват, че ми няма нещо, аз обаче знам, че ми има нещо, защото го усещам. Ти кой си? Как така, кой съм? Кой си, че знаеш, че има нещо? Човекът, в чието тяло съм. Значи всяко едно нещо... Чието тяло усещам. Всяко едно събитие, ситуация, процес е такова, както етикет му дадеш. Значи ако му кажеш, че е перфектно, ще е перфектно. Ако му кажеш, че е лошо, е лошо. И то става такова. Ти си човека, който определя какво да бъде. Сега това звучи твърде... Е, така е. Перфектно. Аз съм запробвал да казвам, че нищо ми няма. Ама не, чакай, не казва, няма. Чакай, думата пробвал, сега ако ти кажа, как ти беше името? Любо. Любо, ай, ако не да пием много кафе, ти какво ще кажеш? Ще се пробвам да дойда ли? Или кажеш, идвам. Ти те първа ли се учиш да ходиш? Така. В разговора с Невена, почвам да се карам, вече усещам. Не, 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 не го приеми лично. Не, абсолютно, абсолютно. Абсолютно. Говорихме, че ние в 99% в нашото ежедневие несъзнателно конфигурираме енергийната стойност на нашето тяло. Тук ти като съзнат човек трябва да бъдеш отговорен за твоите мисли, да. За твоите емоции, за всичката информация, която влиза през твоите сетива. Защото реално външния свят следва вътрешния. Преди малко говорях с твоя мозък, не говоря с висшия ти аз. Значи ако говоря с висшия аз, той изобщо няма да има съмнение в тези неща. Както знаеш, аз не виждам. Имахме събитие, обличам сако с външен джоб. Дръпнах един конец, джоба падна. И имах 23 минути работа, викам на Биляна, заший ми го. Връщам се, тя не го зашила. Викам, що? Не мога вдяна иглата в конеца. Дай. Аз съм кьорова. Тя постоянно ме снима. Аз ми до тук ми дошло ме снима. Даже ходя без гащи вече нарочно да не ме снима. И... Да, дай. Ма хората, знаеш колко се разбърни тия лисове. Тя ме избегна с един бар пот, аз съм застанал така пред бара и тя ме снима. Дай. Има само един вариант да влезе. Получиш ли грам съмнение, няма да влезе. Така че този мозък го отстрани настрани. Пак любовеш, нали? Да. Значи ти казваш, от, има инструмент, не, лично, да речем. Не от днеска аз съм новия Любо. Значи не от днеска, от сега. Значи ти във всяка на секунда си новия Любо. То буквално е така. И ти не трябва да създаваш обвинение в теб, да създаваш такъв тип емоции, които носят ниска вибрация в твоето тяло. Съмнение. И други такива форми на недоверие към теб. Извинение. Пак ти кажа, ние 99% в нашото ежедневие хората създаваме този тип енергийна структура несъзнателно. Извинявай, че закъснях за срещата. Ето, ти се извиняваш. Това е ниска вибрация, ниско ниво. Ето, ние сме имали важна среща с теб, нали, окей. Да не казваме, че това се е случило така, защото, примерно, он е отгоре та пази, примерно. И е станало така, че трябва да блъсне някой кола. Но ти не го мислиш това нещо. Но отиваш и за извиняване, се чувстваш виновен. Тая среща е била много важна за теб или какво що. Но представи си, ето ти имаш такава среща. И аз съм човек, който закъснявам. Идвам при теб и казвам, благодаря, че ме разбираш за моето закъснение. Съвсем друго е, да. Виждаш ли какво става? Променеш веднага енергията. И даже ти даже изпитваш радост. Ми, на улица, блъскаш някой там, укориваш му ламарините, ти си виновен. Някаква банка излиза да бие. Господине, благодаря ви, че ме разбирате за моето състояние. Имам такъв неприятен ден. Благодаря ви, че ме разбирате. Какво става? Какво ще му направиш? Най-много да угушниш. Така е, да. Добре, следващия въпрос. Ти каза ли му колко вземе на въпрос? Няма проблеми. Няма проблеми ли? Аз откакто не работя в телевизията съм богат човек. Друг въпрос. Трудно е аз да повярвам, ако на мен не ми се е случило. Аз затова всички гости, които са ни гостували,
така се опитам да ги провокирам да направят нещо върху мене, което аз да разбера. Реално да повярвам. Имаше един конкретен случай, който наистина много беше, наистина беше много фрапиращ, защото бях болен, тя... Ех, че забравих името. Не значи, не както да е. Добромира. Добромира, тя ми направи нещо и аз 15 минути по-късно издавах наука и си изповръщах цялата болест, буквално. Може? И на вечерта ми нямаше нещо. За сметка на това всички други се заразиха. За сметка на това заразиха се заразиха. Една седмица не можах да станем от мен. Не сте си изложили защита. Ти си изповръща всичко и ни го взе. Но въпросът ми е друг. Аз имам някакъв проблем. Няма да ти кам кафе. Сега, нали, можеш да правиш някакви неща в крайна сметка. Значи тези неща вече работят през теб. Да, аз имам проблем в тялото си, който ми пречи... Имаш процес. Имам процес в тялото си, който ми пречи от много време насам. Искам да го премахна. Много пъти съм се опитвал да го премахна. С всякакви методи съм се опитвал да го премахна. Никога не е ставало. Ти не го ли чу какво ти каза преди малко? Аз не мога да... Да, ама ти нали можеш на практика да го излекуваш. Така, аз мога всичко да направя. Да. Случително не аз мога тази енергия. Да. Така, дай 10 лева, аз дам 10 лева, ще им да купим едно хубаво семенце от магазина за семена. Ще купим най-хубавата тор, най-хубавата под там, какво се казва. Тук на асфалта можеш да го посееш? Не. Ти си асфалт. Прав е. Значи, ако твоето тяло е една прекрасна къща, формата на любов, на щастие за всеки един човек е индивидуална. Ох, отивах на майната си вече. Питам ги на такъв тип семинари, духовни практики. Какво правите? Ние вика сме осъзнати, нали, бъдаме такива. Да. Е, викам, какво правите? Ми медитираме, прошка, там първо, второ, трето, пето ниво. Е, аз с медитацията никога не се разбирам. Прощаваме там и други, нали, такива, молим се. И викам, какво правите? Ами, не са, нали, осъзнатост. Нали, ако му зададеш един въпрос, той прекъсва тоталщата, защото по репертуар 1, 2, 3, 5, забравя си докъде е стигнал. Трябва да обърне листа да викат там какво става. Че? То аз го забравих. За какво ти говорех? Че къщата, че... За къщата. Така. За това защо не можеш да ми помогнеш? Не, той може да ти помогне. Сега, той каза, че може. Че формата на любов, формата на щастие за всеки един човек е индивидуално. Аз не мога да ти кажа тип, какво е за теб щастие. Нали, щастието е много такава обща форма. А основната мисия на всяко едно човешко същество тук на тази земя е да бъдем щастливи, да бъдем във високата вибрация, в любовта. Така е. Така. Ние не го разбираме това нещо. И почваме, правиме това, прави това, нова. Това се превръща в един момент в фанатизъм, в религия. Не мога да ти кажа, аз вярвай в оня, или прави това, или медитирай, и ще станеш богат, или ще станеш здрав. Да, искат формули, да. Няма как да стане. Любовта, формата на щастие за всеки един човек е различна. Затова алкохолика също е щастлив. За него всъщност това е форма на щастие. Той не пречи на никой абсолютно. Избрал е начина на живот. Какво? Айде не пречи на никой, не давай такива примери. На кого пречи? На семейството си, например. Семейство е отделна структура. Той не е длъжен там. Съгласен съм, обаче хората не го разбират. Чакай сега, в момента не говоря за хората. Говоря, давам пример. Пак кой иска да го разбира, да го, това си е негова работа. Аз разбирам да направя баланса. Аз разбирам. Че... Питам се да направя баланса винаги. Така, формата на щастие на любов за всеки човек е различна. Ако твоето тяло е една прекрасна къща и формата на любов в него, ти си е изразил такъв тип стена, такава кухня, там диван, табуретка, нали, масичка, столче. Това е твоята любов, твоята красота. Отваряш прозореца, вън към вятър, мизерия, виелица. Влиза ли мръсотия вътре? Влиза, нали? Да. Каква ти е първата реакция? Затваряш прозореца и изчистваш. Така, ако тази прекрасна къща е това твое тяло и тези прозорци са сетивата, през която влиза тази информация при теб, съответно прозорци. Какво трябва да направиш? Затваряй си прозорците, нали? И после изчисти. Или в случая ти си едно, че си викнала фирма в момента да ти почисти къщата. Ние заедно изчистваме твоята къща. Тя е прекрасна, свети, красива. Тръгваш от тук, отваряш прозореца, влизам разсухия. Кой е виновен? Аз или невена? Значи тази енергия, ние сме създали процес в твоето тяло, което почва да работи. Но ти с твоята невяра, с твоята неосъзнатост, ти спираш всичко абсолютно. И аз как ти помогна тогава? Кой е виновен? Абсолютно. Точно така е. Ти в момента каза 5 думи, които фактически дата беше искам. Аз искам значи да... нямам, всъщност. Искам означава, че нямам. Да. Това е ниска вибрация. Нали? Позволявам си е друго.
позволявам си да бъда още по-здрав. Но това не отрича, че си болен. Така е. Нали, всички, всяка една дума има изражение за твоето съществуване. Всяка една мисъл, всяка една емоция. Така че ти като осъзнат човек трябва да пазиш хигиена на мислите, на слуха, на това всичко абсолютно. Сега ти казвам, Любо беше, нали? Да. Трябва да пътуваме от тук до Варна. И от тук до Варна ти ми казваш, беше пътувам, мръсница ми дрехите. Викам, Любе, има 5 водопада, през които ще минеме, дрехите ще бъдат изпрани. Това е твоето тяло, това е бонус. Нали? От София до Варна, да речем, пътя, по който трябва да станеш ти осъзнат. Не е нужно да си переш дрехите, съответно тялото. Това се случва така иначе, да речем в момента, както дал в началото примера на Емена с водата, бързия и блатото. Да речем, ти си имал запушване, тук се натрупва мръсотия, това е процес в твоето тяло. Пускаме тая силна вода през теб и всичко изчезва, всичко се изпира, всичко става здраво, чисто. Ти позволяваш на тази тип енергия да върви през теб. Сега той не може да си обясни как да пусне. Аз обясних много неща. Искам да направя един фокус с теб, няма как да стане. Да предположим, че аз ти вярвам на това, което казваш, защото вече съм виждал наистина много хора, които ми казват, че аз съм така и че спирам енергията и затова реално не се просто получава. Просто не вярваш. Да, не вярвам. Е. Нека обаче да стигнем до другия момент. Сега, ако мислим логично, ами то вярата е плацебото. Аз ако вярвам, че ти ще ми помогнеш, на мен плацебото ще ми помогне, ми помогнеш ти. Аз обаче, ако не вярвам, а ти можеш да ми помогнеш, тогава е дарба. Не е ли така? Вися, всички неща трябва да са съвместими. Значи това само, че ти би един шут в газа, да тръгнеш да бягаш. Нали, тази енергия, която има през мен, тя я пускам през теб. Тя минава за момента или засаждаме едно цветенце, но ти с малко го стъпкаш с твоята невяра. В смисъл, да. Изсъхва. И аз няма как да ти помогна да продължим този процес в твоето тяло. Защото нашите тела няма болест, има процес, има начало. А добре, случай, че вярвам. Вярата не е достатъчна за това нещо само. А кое? Трябва да го правиш. Да го приемаш, да го знаеш. Да го правиш. Има си начин, има си инструмент, с които ти да го правиш. Как се случва, какво става. Трябва да бъдеш осъзнат. Това е друга тема, която мога да си говорим един час с нея. Значи няма... Аз не мога да направя фокус на теб. Вариант ти да ми помогнеш на моето ситуация, процес. Няма как ти да помогнеш по някакъв начин на моят процес, който слуша в тялото ми. Ама ако няма ти... вариант при положение, че ти се съмняваш в това, да. Той сега дори да ти помогне да почувстваш облегчение, като се прибереш у вас и си кажеш, аз си го имам това. Флъшена, какво? И то се появява, ти даш заповед на компютъра и той работи. Компютъра изпълнява. Мисъл, как? Този процес ти го спираш. Значи ние седна в момента, ти казваш, покажи ми как се пали огън. И ние слагаме дърва, драскам, те ще запалвам. И ни запалваме огъня. Но ти го припекаваш. В смисъл, не му даваш дърва. Да. И той изгаря. Не го поддържаш, не продължава. Този огън, който гори, трябва да направи този процес в твоето тяло. Ти го спираш. Ти това искаш. Как да ми помогнеш? Значи, в това пространство, 5D вече, нали, това, което е, тук въпросът е, кой беше казал, ако дадеш една риба на човек, ще го нахрани за обяд. Ако научиш да лови риба, ще го научиш за цял живот. Тук въпросът е да научим да ловим риба, а не да ти дам риба. Нали? Или в случая, аз мога да карам коня ти до реката, но не мога да накарам да пие. Това, че не вярваш, това си твоя работа, мен не ме интересува това нещо. Ти мога да тренеш процеса в мене, но аз мога го спра. Да. И после от него нищо не става. Да. Той не е лечител, той не е такъв. Аз затова не се обявявам за такъв. Добре. Нали, това нещо много ме обиждаше в хората. Покажи ми как да направя това. Нали, смисъл, не, направи го. Окей, аз го правя с теб. Или, ти като си била малка, примерно да речем майка ти, ти облича бяла рокля и казва, не вена, не изкача в локвата. Но ти отива с два крака. Люс вътре и цялата намърмала. Тя отива, облича нова рокля. Мамо, не дей скача в роклята, но е смисъл в локвата, ще изцапаш рокля. Тя пак дун с два крака. Да, ама като стане, примерно, да мисли за мъже, скачала ли в роклята? Сама се пази вече. Тогава има ли дей мисли за мъже? Нали? Тук въпрос е, не бил вярвал. Ами, окей, кажете, няма как ти помогна да ако не вярваш. Не, виж, аз вярвам на някаква степен от нещата.
вярвам на доста голяма степен от нещата, но има неща, които пък вече ми звучат извън... Ама това ти мозъка мамата говори в момента. Възможно е. Тук в случая твоето съзнание да командва, на него не му трябва, да не командва, да управлява, на него не му трябва доказателства, че това е така. Затова, нали, то знае, че това е така. То съществува в пространството, на него не му трябва доказателства. До голяма степен съм приел съществуването на духове. Нали, защото те съм ги усетил вече и съм ги такова. Добре, следващия въпрос. Последен въпрос, аз примерно задавам въпрос. Наистина. Искам си да си някои неща за мен. Добре. Пак. Сега, окей, аз няма да искам да стане това нещо и няма как да се предотврати този процес, ако аз самия не го поискам и не го пусна. Това го разбрахме. Да го приемеш. Да го приема. Има ли как обаче да разбереш какъв е този процес в тялото? Не те интересува. Защо не, той те да не те интересува кой процес има в твоето тяло. Значи какво има в теб, край теб, не те интересува. Ти като осъзнат човек имаш модела, форма. Ти имаш перални да си спереш дрехата. Интересува ли ти сега в момента тук, къде съм си сцапал това петно и къде знам, това петно? Аз знам, че какъв е процесът. Въпрос е... Нищо дали не знаеш. Ти чрез... Не се караш. Дали, не, ме интересува. Правилната дума е не те интересува. Тук става много горещо вече. Не, разбрали. Ме интересно. Ти имаш инструментите, с които дигнеш тази високата вибрация, високата енергия, пере. София да отидеш до Варна. Не те интересува. Дрехата ти става чиста. Е, това е проблема. Ама аз знам къде е петното на дрехите, искам да разбера дали ти знаеш къде е петното. За какво ти трябва това? Мен не ми трябва да знам. Мен не ми е нужда да ти знам твоето петно. Той ме интересува твоето петно. Той знае, че тя разказва, ето да, този има рак, той може да знае, обаче той ако ти каже на тебе, преценявайки те като човек, който не така или иначе не вярва в себе си, ще ти даде сила и ти ще кажеш, оле, аз имам рак. Нали, изчиствам си тия думи от устата. Оле, аз това, аз съм това. Той мога да ти каже, обаче всъщност. Добре, ако не ти каже, може... Боли ли те някъде в момента тялото? В момента тялото? Да. Натисни го. Имам между двете плешки. Къде между двете плешки? На средата на гърбата боли. Добре. Това е странно. Кое е странно? Че той по-зна, в кавички ли? Да, там ли те е странно. Боли? Да, защото тя болката е от между двете плешки отзад до отпред до тука. До и тука, ако трябва да съм честен. Е болката. Тя минава през цялото тяло. Ела. Ще ти прасна и шамар на кръвич. Ама айде, искам, да ме е интересно. Ама искам и по-мене такова. Така да му искам, той ще му е дошъл тук. Аз ще използвам да видя до същото. Отпусни си коремната такова. Слъгни си бръчката. Отпусни още. Отпусни спокойно да е такова. Ей тук, виж къде бърка. Отпусни още. Отпусни. Е това, което ти правя аз в момента, прави го ти. Ама се опита да бръкнеш вътре направо. Дори да те до края, до тук, където си ребрата още. И ще мине гърба, и ще О, това е много гадно. Беше пътя към освобождението минава през болката. Ти много съжалиш. Тук е, тук е. Не тискам се. Още. Прибери колко се може да бъде меко и бръкни направо вътре. Ой, спотик се. Пусни се ръце до тялото. Така, гледни главата нагоре и си представи, че една светлина минава от тук през главата. Може да я прекараш през гърба. Ръците от цялото така напред. И ще усетиш тук през дланите, как отида към земята. Да не е стегнато тялото ти. Максимално отпуснато. Само позицията на ръците, така да бъде до тялото. Да ти така събери. Усети ли движение вече тук като лово, което ще пада на земята? Ще станат дълги ръцете. Усеща се, силно се усеща това, да. Това в момента си чистиш блатото, позволяваш тая енергия да тече през теб спокойно, да даде изцеление, да направи това, което искаш в твоето тяло. Твоята задача е единствено това, да пускаш тази енергия да върви през теб, да я държиш.
Това мога да правиш постоянно. Добре. Ако не усещаш силата, мога да хванеш някой дърво да ти помогне. Или да се облегнеш на него, да се облъчнеш. Интересно това. Мерси. В смисъл, убеди ли се поне Маричко, няма откъде да знае, че имаш тази болка. Няма как да знае, да, че точно тази има болка. Аз тази има болка от известно време насам. И тя, според мен, тръгва... Самата болка, не знам дали тръгва от дробовете или от там, защото аз проблема на процеса всъщност е в дробовете, но от тук той тръгва и всъщност болката се премества отзад в гърба. Което може би заради кашлицата или не знам заради на какво се дължи. Но да. Като той казва, не те интересува, избираш. Много си умен и много анализи правиш. Осъзнавам, че съм доста умен. Но... На това ти пречи? Много логика вкарваш. Да, логиката, да, да. Не можеш да обясни... Аз съм на ръба между логиката и... Не бе, нулец. Аз бях така. Дълго време. И това. Накрая... Всъщност, е, на нали, част от разказа, нали, за да стигнем и вие да сте тук, мина точно през, нали, на онзи момент, който трябваше вече и аз да пусна цялата тая логика, контрол, рационалното и всичко останало, което... Обаче, знаеш какво забелявам сега? Наблюдавам през цялото време, говорите си и така, и го наблюдавам и него, тебе, да не говоря за тебе в трето лице, но ти си, имаш една такава, и те разбирам много добре, но имаш нетърпимост към човешкото неразбиране. Да. Много. Огромна нетърпимост. Това е за червеното. Той има всичко значение, но в случая той толкова вече му е писнало да обяснява и хората да не го разбират. Те искат да им кажеш нещо, което буквално да им се случи. Нали? Но ти му го казваш, той иска като фокус така, хоп, е сега да стане. А то зависи от тях. Обаче, единствено от тях зависи. Обаче ти не е нужно според мен да пилееш толкова много енергия в това, защото ти много се ядосваш. Аз те усещам с всяка фибра на тялото. Да вметна нещо, да ти обясня защо. Не, не, аз знам нека, много добре. Не знаеш. Аз не, друго ще да кажа. Нека да се изкаже, тя после ще кажеш. Не, аз ние разбрахме откъде е това. Кое? Тази агресия, която се получава. Връщам се на историята с Бруно Конинг съвсем кратко, просто разчитайки и разбирайки за него. В смисъл им предвид, че той умира много млад, на 53 години. И то умира след като те му забраняват да лекува. Тоест, властите го убиват. Да, традиционната медицина скача. Там нещо какво казва и му забранява, даже мисля, че и в затвора е бил, не съм сигурна, мисля, че и в затвора е бил. Това исках да кажа, че всъщност има връзка с предишния живот. Да. Аз това исках да кажа. Аз знам, аз виждам връзките. И... Но той си отива супер обиден от това, че са му забранили да лекува. Той им казва, че ако те му забранят да лекува Бруно Конинг, той ще изгори. И практически той много скоро след това, някакви месеци буквално, скоротечно се умира от рак. И те като му правят аутопсия, като всичко го отворя, изгоряло вътре. Вътре всичко е било изгоряло. Това е заради многото енергия, която задържа и може да изпуска. Връщам се на онзи момент, когато, нали, беше с посочването на пръста, също и с моята практика. Значи на първата си практика, която аз такава направих. Кафе машината. Понеже ние много отдавна сме, как да кажа, едно общо енергийно тяло с него, заради това, че постоянно сме заедно и живееме заедно. Пламъци. И това сме го чували там, близнаци ли, демиурзи ли, всичко съм го чувала. Не знам кое е вярно, но... Еми, аз го виждам. Да. Но факт, смисъл, въпрос е, че тогава аз на моята практика през цялото време плюех и вхвърлях едни чернилки. Към кого? В една кофа. А буквално? Да, буквално, разбираш, нищо ми няма и близо час и половина само не повръщам, а само плюя, все едно пепел излизаш от мен. Черно. Все едно пепел. Егаси. И мен това ме беше много странно. И после като прочетох цялата история, не токсини, после като прочетох цялата история, нали, пак казвам на мене също, защото ти там много си изчистваш на такива практики, нали, аз като съм чиста, ми върви канала. Въпросът е, нали, да поддържам някаква... При мен е така, при него не е така. Той няма нужда от такива неща, но аз, за да си се слушам и да си се чувам, трябва да паза някакви неща, нали, като граници. И въпросът беше, че тогава аз чух, че всъщност да, това е така и че неговата мисия е да продължи делото на Бруно Конинг. Да, така е. Обаче, той, за да може да продължи делото на Бруно Конинг, той трябва да пусне тая обида. Защото Бруно Конинг се отишъл изключително обиден от това, че са му забранили да лекува и че не е бил разбран. И той в момента, дори без да, още преди да почне да го прави активно, той продължава да се гневи на хората и да се сърди, така, защото те не разбират, нали, какво може да прави. Нали, това са приликите. Като него. Докажи ми, покажи ми. Да, това са приликите. Ема добре, това не е него.
Какво? Това не е лего. Това е душа. На мен? Да. Да се доста, че другите не те разбират. Това е лего. Ти си готов, какво правиш тук? В смисъл? Той не е готов. В смисъл, дошъл си при мен, искаш изцеление. Да. Не, не, аз не, не, да, образно казвам, да, да, образно. Мисля, да. Казвам нещо. Ми смисъл такъв, все едно, аз карам МиГ-23, ти ми кажеш, тук моля, караш той парашут там, нещо такова. Покажи ми как се прави, нали, как го правиш, нали, но нали не разбира за примера. Много добре разбирам. Аз разбирам, но то пак тръгва от егото това. Това е реакция на егото. Ми, наши ни направихме не е на, свърха, за ти. На една от нашите срещи дойде пак някаква... Това не е смирение. ...тип астрология, ама само че прави пътя на душите, такива някакви анализи. Тя попита дали позволяваме да ни направи такъв да. Тип синастрия. Синастрия с Бруно Гронинг, нали, и всъщност излезе изключително интересна информация, нали, пак отново потвърждавайки, че той е природения Бруно Гронинг, обаче с, нали, точно с тази... Това пояснение е, че душата му, нали, на Бруно, защото душата на Бруно е влязла, нали, а не той. Душата толкова е била оплашена от цялата тази силна енергия и това, което се е случило, че и умишлено е избрала в този живот да бъде малко по, как да кажа, думата не по-скромна, ами да не лекува персонално хората, точно защото това е много мъчително, а да прави точно тези мащабни вид изцеления. Той не ги изцелява, той активира силите на хората, да се му изцелят. Като защото в момента енергията е друга, времето е друго, времето е друго и смисъла не е той да отиде при тебе да те излекува, смисъла е ти наистина да живееш постоянно във високата вибрация, за да можеш да си здрава. Така е, така е. Нали, това е формулата в момента и това те държи здрав и в нали, добро здраве и в... И лично го преживяхме, нали, включително, защото между другото, в тази връзка, според учението на богомилите, най-големия грах е съмнението. Съмнение. Mm-hmm. Тоест не съм аз. Това не съм аз. Много така, че, абсолютно е така. Хората затова са научени да слушат, за да могат да бъдат лесно контролирани. Извинявай, че дам примера. Нали, той е едно прасе. Mm-hmm. Бил в кочената. Да. И той сказа да го изчисти, да го измия, но той пак се връща в кочената. Това е личен избор. Той, нали, много хора казват, ние сме осъзнати. Напротив, вие си мислите, че осъзнати. Вие не го живеете това нещо. А те при тебе, ако идват само осъзнати хора, те ще се изчистват сами. И ти няма да не знам. Не е така, не е вярно. Не е вярно. Например, трябва той, както... Мали, как се прасна. Той. Майко. Той като в човешко тяло, естествено, че страда от човешките болешки или там каквото и да било. Егото си е много сериозно при всеки един от нас. Примерно в началото имаше един такъв период, който аз можех да махна неговата болка. Нали? Обаче вече не. За кратко. Вече не. Вече не. Да... И сега, примерно, неговата го боли зъб, също отива на зъболекар. Не бе, аз в момента нямам един зъб на моите истински зъб, а на момент така адска болка изпитвам, което няма обяснение медицинско. Е, това е също като хората, които имат ампутиран крайник и той ги сърби. Да. Някакъв нерв. Не, бе, това е странното ти тяло, се казва. Смисъл, имаш... Ти имаш аз ти казах, че имам операция, но не са ми махнати всички женски органи. Да. И мене, аз това му обяснявам през цялото време, ме болят яичниците. Аз нямам яичници. А мен ме болят, чувствам ги, стинали са, не знам какво, не знам, що се едно нищо. То цял живот си мислила за това нещо. Не, физически го усещам, а нямам. Да, ама това ако му отдаваш значение, ще е така. Принципно, връщам се на точно смениш... Да. Нали, на гласата, ясно ти е, няма какво да ти бъде, имаш си учител, нали, в къщата. Да, и вие аз това ти казах, че ние трябваше да преминем през нашия личен процес, аз да се убеда и то беше точно е това, тази ситуация. Аз за това исках да поговорим за това как се е случило, защото ти не искаш да се доказваш. Толкова ти е досадно да се точно доказваш. Да. Абсолютно. Че направо не е случайно се прозя 500 пъти, защото хаман от едни и същи неща. Аз всичко усещам и виждам, колкото и нали, да при мен е, толкова кристално, смисъл, вие сте ми като отворени книги, не знам, не че си предвидим, не го приема и лично, защото знам, че се засягаш. Не. И тази полза, нали, означава, аз разбирам за всичко, което ми говориш в момента и съм наясно с всичко, което ми кажеш, дори много повече от тебе, нали, това ми показваш в момента. Не знам, това е езика може на тялото. Това е езика на тялото, нали. Но в същото време, ако ти си направиш регресия и видиш какво е било живота ти преди Бруно Грюнинг, ще разбереш откъде идва този гняв. Не могат. Тоест,
Не може, го опитвали сме. Знам, ти не позволяваш. Ние познаваме човек. Знам, ти си като едно... Ти имаш една капсула около себе си, която казва: не искам никой да стига до мен, оставете ме на мираж, да още свърша работата, само че не искам да ме разбирате, да ми се налага да говоря, кой знае колко, защото ми писна от вас, нали? Това е, което ми предаваш. Без да правя го и край. Да, обаче ако искаш да помагаш на хората, трябва... Според мен, не те получавам, пак знам, че в момента се дразнеш на това, което казвам. От теб ти не ме дразнеш. Но според... Ами, факта, че го казваш, означава, че съм те дразнила, но в момента, нали, почна да ме приемаш. И в началото, както и да е. Не, аз мога да потвърда, че не е така. Той малко имахме хора приема. Аз ако беше, ще го кажа. Малко хора имахме приема. Имахме засечка в началото, го усетих как ми нали, леко такъв ми напън. Няма значение, това е нормално, аз обичам да провокирам хората. Тебе ще те приема, значи... Побеше извън записа, добре сте дошли, винаги ще дем и ще пием и си говорим спокойно. Хора, това... Само ми е такова за Батфенко, че там, ама... Той ще сготви следствия път. Той си... Да. Аз не моля да съм там. Виж каква работа ще ме свършим сега. Во искаш да правиш там? Бира на хладилника и суджук. Бирата и суджука могат да дадат на масата. Значи има бира и суджук в хладилника. И ти не даваш... Добре, не, бирата е ниска вибрация. Искаш ли бира? Бирата е ниска вибрация. Суджука е ниска вибрация. Как искаш да стоиш във висока вибрация, за която ти говориш, като обичаш да ядеш суджук и да пиеш бира? В смисъл, това е много ниска вибрация. Защото ти говориш да поддържаме високата. Е материя. Ти можеш да я направиш заряд на нея, както искаш. Да, ама тя носи в клетките си ужаса, примерно на умрялото животно. Какво, как ще го претрансформираш? Какво са правили нашите прадеди, като се дали на времето на суфрата? Казвали са молитва. Тази молитва, тя е била с много силна емоция, с много силна вяра в Бог. И за благодарността, разбирам, но... Те са зареждали храната с енергия. И трансформират клетките ли? Точно. Значи това фактически им носи изцеление. Това е енергия, това е заряд, онова е пренос, онова е влак, билет. Но факта, че ти имаш гняв в себе си, означава, че не си в толкова висока вибрация, колкото твърдиш. Ето, не е постоянно, естествено. Значи има моменти, в които, примерно, когато се свържиш там, когато отидеш на това ниво, ти ставаш такъв. Ставаш тази емоция, тази вибрация, започва да вибираш това, което... нали, затова казах, че каквато важност дадеш на всяка една ситуация, на един процес, ти почваш да изравняваш с неговото енергийно ниво. Да. И ти ставаш същото абсолютно. Говори за любов сега, нали? Не. Него го отписах. Говори според мен за земния си път. Да. Шотно говоря за емоцията в мен, когато отивам в този тип, когато ви това усещате. Когато почнете да говорите за Бруно, за тези процеси, за... Той е емоция, да. Аз се свързвам там. И фактически това е много голям гняв, много голяма... И болка. Болка. Така е. Една жена прояви да ми направи регресия, беше 10-13 вечерта през нощта, да, от разстояние. Нали, тези концлагери там, които фактически той е поляк. Бруно е поляк, обаче живее в Германия и всъщност там е практикувал. И той е влезнал в концлагерите само и само, за да може да спасява хората. Нали? Но е бил от немската страна, като надзирател. Като надзирател е видял тези издевателства, тия ужаси, нали, които всъщност... И да, представи си колко е било брутално. Той е успял да изкара наистина много хора там по някакви тунели да ги спаси, но мъките, на които се е нагледал, са били чудовищни. Кошмарно е това. И всъщност годините, на които той губи зрение, съвпада точно с годината, която Бруно е бил в лагерите. И тази жена каза, че нали, в този живот той просто не иска да вижда страданията. За това. Тя единствено, тази жена не може да се обясни, нали, защото казват, че при раждане трябва да има различни животи. А реално той 53-та умира, аз съм роден 73-та. В смисъл 20 години. Да, смисъл много е кратко разстоянието. Кратко, но силните души могат да влизат бързо в нови тела, така че не е по-странно това. И... Трябва да се довършиш делото просто. Да. И не знам защо на мен ми излезе на една практика, че дали докато той стане на 53, това трябва да го свърши. Дори в онзи вече живот, на 51, няма много време. Дори в онзи живот той е бил пак така леко арогантен, както ти сам се определяш, нали? Ами... Дори тогава, защото аз мога да проверя линията на душата в предишни животи. Нали? И има една
Не знам защо, но преди това живот на Бруно има едно като преграда и оттам назад ми е много трудно да видя какво се случва. Обикновено ми се дава. Mm-hmm. Този път не мога да разбера, но има нещо, което все едно ти не си землянин. Не знам как ти го обясня. Ако ти е интересно, мога да ти кажа какво виждам. И дали ще го препознаеш, дали ще го усетиш. Аз знам, че не от тази планета. Кажи смисъл, аз знам. Три пъти съм ходил да ми правят регресия. Единия път тази жена, която ми е позната, тя също има такива способности, ясновидски кафета, мафета, други работи, нали? Да. Както и да е. При мен няма шанс, нищо не се получава. Вика, ти си много по-силен, не мога да те преборя. Да вляза, да заключим. След това ходих в София тук при една жена, не се получи, при една друга успяхме да влезем в някакво тъмно пространство, в което все едно час вървя, търся места, които са с добра енергия, дълбая дупка и след това, да речем, идваш ти като дизайнер, правиш тая дупка красива, да дойде някой да живее там. Нали ти казах, че където чуех за такъв човек с някакви способности, отивам. Отиваш, да. Последно беше преди години тук, не знам. Може би точно преди да се случи това нещо с зрението. Някакъв мъж в Надежда, Ангел Илиев ли беше, не го знам. Много хора доволни от него, даваш му някаква вещ, ти разказвай майчината мляко, нещо там, че те записи, акашо или какво, що не знам. Викам, ще ходя аз, отивам, нали, давам му нещо, нищо не мога ми каже. Вика, човек, не знам, ако искаш ала пак. Няма как да ти кажа, защото не ти е тук животите, сте ти на друго място. Отивам втори път, той си спомня, нали, вече. Бе, дай нещо друго, вика, той часовник твой ли? Викам, мой на кого да е? Викам, не си го откраднал. Викам, не, мой си. Давам му ключове, нали, не става. Бе, викам, много ми е интересно, за първи път ми се случва такъв човек като теб. Само една бяла светлина, бяла мъгла и нищо абсолютно. Така, няма информация за теб. Това ще ти кажа. Ще дойш ли, вика, още един път, нали, много ми е интересно. Аз му казвам, нали, съм дал един, два, три пъти. Взявам третия път, пак по същия начин. Вика, не знам, или си някаква специална мисия тук, вика, или защо нещо си кодирам, нищо не мога да ти кажа, една думичка, вика. Не, всичко ми разказват. По принцип, това, което виждам, нали, аз е, че ти идваш от съвсем друга, то не е планета, измерение. Измерение, да. Тоест, ти си всички животи, които е трябвало да ги изживееш, и си стигнал на едно толкова високо ниво в духовната иерархия, че не е имало нужда да се раждаш повече. Обаче там горе се забравя всъщност какво е тук, в един момент. И ти си доброволец да дойдеш и да помагаш. И в един момент слизаш тук и си кажеш, ега ти колко са назад. Ега си колко са спрели. Какво да направя? Аз съм безсилен. И започва да егото, защото неминуемо на земята, всеки един от нас има его, независимо кой какво приказва. Да. Не, аз съм духовен гуру, моето его е приключило. Кой е приключил? Ти храниш ли се? Оцеляваш ли? Как да нямаш его? Всички имаме его. Естествено. И тези, дето не разправят, че нямат его, са най-зле. Това е въпроса, не да кажеш, че нямаш, да го питомиш. Духовните гурута, които аз съм виждала и мислят себе си, са с най-голяма агресия. Mm-hmm. Защото те си мислят, че получават повече информация от други гурута. Нали? Много е смешно това. Защото ние всички получаваме според нашите виждания. Точно така. И всичко е вярно. Това в мен не съм го усещал никога. Даже казвам, че ние сме заедно, ние сме равни. Именно. Това, което имаш, ти имаме аз, той. Но му се гневя на него, че той е толкова малък. И мисля, въпреки, че не трябва, той е предречен първи клас и се напишка в гащите и аз му се сърди, че напишкал в гащите. Да. Нещо такова правя аз. Така е. Но също време му казвам, че ако онова отгоре е Бог и той е Бог. Ако онова е Господ, той е част, от него. Ние сме края на лъча. И не трябва да се омаловажаваш, да се принизяваш, да се омаловажаваш, че той е по-велик от тебе. Напротив, ти си онова, ти си също като него. Дори молитвите за мен са... Не вярваш на себе си, че си като онова да го направиш това нещо. Точно така. Ме питаш, кой има в моето тяло? Какво ме не те интересува? Имаш вълшебното, имаш нещо много по-голямо. Той само казва, дай ми един лев, пък отгоре да чакат милиони да падат върху тебе. Така е, абсолютно. А той занимава с глупости, един лев иска. Това е твоето тяло, искаш да излекува там нещо вътре. Да разбирам, че ме чакат милиони. Стига ти. Очаквай, ще има взимаш. Ти, това, което си живяла, е било много преди Земята да бъде създадена. Земята, като Земя. Това е получавам като информация. Дали ти синхронизира или не, ти ще ми кажеш. Кво си дал да пие? Ами да, чай, вие ми го дадохте между другото. Да. И меда, ти нещо смени тук, иначе не аз може. Зависи от тия сладка са много готини. Не, чакай. Интересно ли ти да ти го кажа абсолютно или не? Абсолютно да. Добре. Това, което получавам, защото
Любо, нищо да е, стига ти. Той само преживя. Шоколадча дец. Как и да е. Та няма как да не си гневен, няма как да ти открият животи, защото просто хората, при които ходиш тук, са започнали началото си на земята. А ти идваш от съвсем друго място, нали? Няма как да го разберат. Добре де, ти си дошла тук и си осъзнат човек и ние трябва да говорим на един и същия език. Ти си дошла при мен, не съм те извикала аз. Така е. Ето, не, да наречем той. Събра ни Дани, който е негов приятел, между другото. Кой? Дани, негов приятел. Дани, оператора, който ни снима в Пловдив. Така аз говоря, ти като клиент дошъл си при мен, нали, за енергийно. А, в този смисъл, да. Идаш при мен, искаш от мен да ти покажа какво става, после ми задаваш разни простоти и глупости и не вярваш и ми говориш за някакви си други неща. Това е нормално за хората. Това е човек. Кое е нормално? Ама не, те разбират. Това е нормално за хората. И къв го търсиш тук тогава при мен? Ама ти при тебе искаш да само някакви съзнаци. Те те сравняват с другите, които правят и така или там снимка или нещо такова и очакват съответно същото. Не, няма сравнение. Тук говорим за ограниченост. Казвам, че при тях това е измеримо, защото те вярват в това. Значи, ако си дошъл да помагаш, би трябвало да разбереш, че това е нивото. Да. И от тук нататък гнева трябва да го изключва. Нали ти сам казвам, ти му даваш сила. Аз не те получавам в момента, ние си говорим. Да. Не си мисли, че те получавам. Аз знам, че ти си наясно с всичко. Защото знам, че егото ти страда от това, което аз не се опитвам, ние в момента обменяме информация. Напротив, аз в момента единствено малко ти се гневя на теб, че ти си... Кажи де, направо. Не мога намеря думата. Стреле. Спри да се подценяваш или отпусти го на 100% без да го мислиш. Защото ти го казвам завуалирано ли? Няма значение. В смисъл, дай го в първичния си, както го ти дойде, така го казвай, така го изпляскай. Ако он отсреща ще го разбере, това е негова... В смисъл, няма значение, че ще мога да ти го казва той в момента. Да. Не се задържай и пусни, защото това нещо пак ти доси точно на теб, точно обратното. Да, съгласна съм. Имам го този процес. Да. Добре, ще ти говоря директно. Ако ще помагаш на хората, приема ги такива квица. Ако няма да им помагаш, не ги приема изобщо. Аз това правя. И как не ми трябва, не искам да ги виждам. Как лекуваш тогава? Как лекуваш тогава? Който иска, ще дойде, ще му обясня. Даре, ама той като не те разбере, какво ще му кажеш? Негова работа. Мисля, му теглиш една майна да сходи. Така е един, че без пари. Добре, а ти на кого искаш да помогнеш тогава? Който имало иска. Ли е някой, който до сега да те е разбрал? Да. Кой? Ме не мога да ти кажа, но има. Един, двама души ли са, малко ли са, много ли са? Значи последните срещи, които правим, са малко хора, обаче концентрирани такъв тип качествени. И всъщност аз като основна мисия обърнах палачинката, че ние сме всички човеченца, писачинки от цялата структура. Ходим по такива места, на които ги наричам енергийни центрове, нали? Да получим изцеление там. Нали, да. Там Рилски езера, това. Но ти отиваш там и си оставяш и закъл се и си изпишкал там. Оставяш си отрицателната енергия. Mm-hmm. Тези места се получават като бомби с закъснител. Това са енергийни центрове с отрицателен заряд. Които рано ти си мислиш, че е положителен, а той всъщност е отрицателен, защото всички ходят там и така, хвърлят. Че, да, така, да. Моята мисия в момента е да почна да чистя тези места. И ми трябват хора, с които да го правя. Така че ме дреми на оная работа за него, дали ще се излекува нещо си в него. Моята мисия е съвсем решение, друга. Да. Това е негово решение. Аз преподавам урока по математика 1+1=2. Да. Той дали решил да го приеме, че е така. Или аз имам една приказка. Аз казвам, че истина, но не знам дали е вярно. За мен е истина, за него дали е вярно, не знам. Дали... Не се обиждай от примера. Не, абсолютно. Че в случая ми трябват хора, които 5, 10, 15, 20 заедно с тях да променим тази вибрация на Земята. Не, го правим. Направихме вече един преход към Рилските езера. Ние супер силно беше. Искаме да изчистиме пространството край теб, за да можеш ти да продължаваш да си свиня. Това беше идеален завършък на нашия подкаст. Знаеш колко още неща не казахме? Ама между другото искам да си оставим едно отвор за продължение. Искате ли по-нататък да си поговорим пак? Защото има много теми, които са важни и може да ги засегнем. Това зависи от тебе. Да. И този път начина, по който трябва да бъдеш осъзнат. Пътя, по който трябва да бъдеш осъзнат.
Точно така, защото исках този епизод да е за вас. Но ми беше важно на теб не, но моята задача пък е друга, да стигна до хората. Теб не ти пука, нали? Не. Но примерно на мен ми е важно аз да стигна до хората по някакъв прост начин, обикновен, по който ще ме разберат. Ти мога да ми се гневиш, че ви питам за вас, обаче за мен е важно и мен па ми се спуска това, нали? Да ви покажа като хора и как и що. Тези хора, които аз фанах в него, едното вика много, много разбираемо обясняваш. Защото говоря на такъв прост език, тази момент, просто ти говоря. Да. Които даже някой път ползвам думи, които не ги знам какво означават. Нали? О, да, в началото беше много сладко. Вика, но привети, какво значи това? Викам, не знам, питаме Google. Защото той чува. Да, да, да. Просто получава информация. Да. Ще... Моментите, в които, нали, влизам, почвам да говоря, не мога да ти ги разкажа после в другия така разговор. Така е, така е. То си е... То си е канализиран. Канализираш, да. Изхвърляш и забравяш какво си казал. Това е така. И примерно, когато се обърна, да речем да говоря само с него, мене тук ми трябват 10 човека да запишат какво... Да ги забравя, влиза, да, защото... Влиза, да мога да го кажа на него. И примерно, ако е някой барборан от среща ти зададе 100 въпроса, той губи от това нещо. Не мога да му дам рецептата, да, какво да стане. Ами, иначе за тази рецепта ви предлагам, ако искате, може да направим още една среща, където може да не е тук, може да е някъде, където вие желаете. Може и тук, мимо вас ми е много приятно. Тука, да. Както прецените. Може да си направим черешката на... С вечеря и с преспиване, ако искате. С удоволствие, ми е много приятно да си говорим. Съвсем искрена съм, ти ще го усетиш, ще го усещаш. Предполагам и ти. На мен също ми е приятно. Колкото да не съм На мен също ми е приятно. Че да снимаме, оставяме, хапваме си. По-нататък, за да не става... Да, защото между другото, да, има много неща още, които знам, въобще не стигнахме там да кажем. Знам, но, но аз исках сега да ги запозная с вас. Да, едва ли сте говорили така за себе си с други хора, предполагам, че не сте и затова исках за вас. Същия път ви определяте темпото, аз ще слушам и може би ще се намесвам, ако ми... Не, защо? Между другото, мен много ми хареса този матч, така да го нарека. Ама той е готино, защото аз го усещам, че той не от тия, дето иска да... Защото, виж, като страничен човек, мога ти кажа, той много малко хора наистина приема така да му говорят. И това е голямо... Значи аз, когато говоря с него, има човека значение. Мълча ли не е добре? Голямо признание за теб. Аз нищо не съм му казала за теб до момента. И за теб е голямо признание, че аз го... Нищо не съм му казала. А че аз присъствам на тая маса, за всички ви трябва да е много специално. Не знам кой как се възприема, но такъв красив човек като мен е да присъства на вашата маса. Приличате си между другото. С кучето ли? Да. Нали? Много са много сладки. Да. Така че очаквайте втора серия, затова се абонирайте. Да. За канала още с камбанката. Още един канала да се абонират. Да, абонирайте се канала с камбанката, за да ви... И за техния канал също, защото те също да, си имат канал. Да, за техния канал, той е списан, тук е ето тук. Да. Също така, абонирайте се за TikTok, Instagram и Facebook, където ежедневно качваме кратки видеа. Благодарим на MacaronBG за това, че ни подкрепят. Отидете на техния сайт и използвайте промокод споделено 10 за 10% отстъпка, защото да подариш емоция е по-хубаво това, да подариш чаша или нещо, което може да се чупи. Благодарим на Олга и Мишо, които безрезервно вече хиляди години ни помагат. И на Инка и Силвана за новата подкрепа и сдружение. Да. Станете член на канала. Сега. Станете член на канала, защото... Янсин, Уинан, Унсун, Ан. Или иначе казвам, ще видите всички видеа по-рано. Ще имате ексклузивен достъп до всичко, което се случва зад кулисите. А рубриката, знаете ли, вече е само за членове на канала. Освен всичко, рубриката се споделено снима веднъж на 2 месеца на живо само с членове на канала. Така че не изпускайте всичко това и станете член на канала сега. И защото може да гледате реалитито, С Любо, който толкова много държи на себе чак, си. Чак, просто... с мен е, са, и аз присъствам там, нали, да, но... Даже стана член на канала, за да се гледа в реалитито. Какво беше, аз тук да терапевтирам в между време. Добре, благодарим ви и до следващия път. Чао! Чао! Довиждане! Аз няма да ви телефона, кажи довиждане на всеки. Кажи чао на това са излишни неща, за какво да кажа чао? Ти кажат между мен.